Слава да бъде името Ти, Господи, събрани сме в Твоето име, Исусе Христе, Сине Божи, и Те молиме да бъдеш милостив към нас. Ние знаем, че си много милостив и много жалостив. Ние не можем и да си представим каква е Твоята любов към човешкия род, за да дадеш себе си, да напуснеш славата в небето, да станеш човек като нас, да изпиташ жажда, страдание, глад, всичко това, което болки, унижения и всичко това Ти изтърпя заради нас, Господи. Ние Ти благодариме. Ние вярваме, че Ти плати цената за нашите беззакония. Ти плати цената и за нашите болести. И затова Те молиме, Господи, тия, които са прекрачили прага на молитвения дом с вяра, че си мощен и силен да ги развържиш, освободиш и цариш. Господи, нека да си отидат от тук обновени и царени, утешени, радостни. Господи, ние Те молим и за Твоя мир да царува в домовете на християните. За съжаление, в много домове няма мир. Ние знаем, че причината е врага. И ние, като вдовицата, искаме да ни отдадеш правото. Отче святи и праведни, имаме право на мир, на радост, на здраве, на любов, защото цената е платена. Твоят инороден Син е платил цената за нашите беззакония, неправди, и Сатана иска втори път да плащаме, и затова ние Те молиме да го смъреш, да го изпъдиш от домовете на християните, да настане мир в домовете на християните. Помилвай ни, развържи ни, освободи ни, Господи, слава да бъде името Ти. Ние Те молиме и за тия човеци, които Ти, Господи, Ти допуснал да страдат, да бъдат мъчени, да бъдат заради Тебе, Господи, преследвани. Това са хора, които ги избиват в Сирия, в Северна Корея, в Нигерия, молим Ти за тия наши братя да ги защитиш, да ги опазиш. Господи, помилвай ги, нашите братя там, и защити ги, прати небесна армия и небесни ангели да воюват за тях, да смъмрат противниците. Молим Те, Господи, за ония, които са в по-утеснено състояние, за сестра Кристина и нейния баща Васил. Благослови този дом и да настане мир в този дом. Изпълни молитвата на сестра Розалия. Молим Те, Господи, за Валентина и за Цветелина, и там да настане мир. Прекрати болките на Валентина, Господи, докосни се до колената и цери ставите и костите, и слава Тебе. Мир дай в душата, Господи, и радост в дома на Калинка от Палчик. Ние Ти благодарим за подобрението, не Те молим за пълно развързване, освобождаване и царение на тая душа. Молим Те и за другите душички, молим Те за брат Павел и за неговия дом. Укроти жена му, вразуми дъщеря му да не презира нашите събрания, макар да нарича себе си вярваща, опази от фарисейския квас и да настане и техния дом мир. Господи, благослови всеки дом на християните. Господи, милост за Твоите чуда. Молим Те за Мирослав. Ние Ти благодарим за тази нощ, си му дал 2 часа сън, 10 денонощия не е спал. И ние Те молим сега да смъмреш този дух на безсъние, който ги измъчва нощно време. Развържи го, освободи го, Господи, Той е наш брат. Моля Ти, дай мир в душата му, дай здраве на тялото му. Господи, помилвай него и неговата дъщеричка, която е на 8 години и има нещо вирусно заболяване, и цари това дете. Благослови ни, помилвай ни, с нас и в нас остани, Душе Святи, и Те молиме да ръководиш това събрание. Исусе Христе, Сине Божий, дай ни благодат за хваление, за молитва, за говорене, за слушане. Молиме Те, дай ни благодат да ходиме
в Христа Исуса по Твоите стъпки, Господи, да вървим и да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно. Благодарим и Ти, слава да бъде на името Ти. Амин. И не се обръщай никога назад. И не се обръщай никога назад. Когато се моли на края на молитвата за благодат, като се моли, виждам жълтите павета и много хора и свири такава музика, тържествена музика, като за парад. Еми, дай Боже да дойде време за парад. Паднал ми е, листа ми е изпаднал там, като съм слезнал от трамвая с нуждите. Предаваме ги на Бога, Той ги знае. Ема такова. Може да е паднал вътре. А ти знаеш. Познаваш ли Исусовото име? Последно какво? 624. Познаваш ли Исусовото име? Него като твой баща. Най-великото и чудно име Исус се носи по света, че няма като Него на земята име пълно с чистота. Ама майче не я знае. Спомен записан на папките, значи сме я пяли. Пяли сме. Ами
Тогава 620. С Исуса искам да живея. 627. Само с Него искам да вървя. Искам да живея. Само с Него искам да вървя. Цели път живота не Само ще живея.
едно прекрасно име, 637, 637, едно прекрасно име на земята изпълва моето сърце с любов. И няма мене никакво съмнение, за Него аз на всичко съм готов. Исус е тъй прекрасно чудно име, от всяка реч по-сладко то звучи. В Него има пълно изцеление, то дава мир, покой и добрини. Сега никой ли не я знае? Е, брат Христо, ти си написал хубави песни. Исус е девет. Той ме пак преди на пиано, обаче пее и същи песни, само си знае и нищо. Айде 666 на мене да видим. Кой? 666. Знаеш кога? Моля да ме не е пролови. Е, не знаем. 217. Ако не я знаем 666, как ще я пея? 217 търсете. Аз знам кого съм повярвал. Не знам защо благодата своя на мене Бог е изявил. Не знам защо благодата своя на мене Бог е изявил. Домосвет и славен Бел.
Продължаваме с Евангелието от Лука, но забравих коя глава беше, 19 или 18? 18 беше минато. Минахме 19. Искам да благодаря на уния, които ми върнаха очилата. Трябва да ви кажа, че в началото на годината ми изчезнах очилата за далече, за шофиране, но Господ ми па повъзстанови зрението и аз карам без очила. И преди няколко дни, преди 10 дни, прибирам се дома, очилата остави там на шкафчето. Благодаря им на тия, дето правят и експерименти. Така ми върнах и паспорта на времето, и чезна ми паспорта. И аз бех принуден да си взема нов паспорт, нова лична карта. Полицаите ми питаха къде си ходил, казах им тука, тука, тука. Явно загубил си го. Мина така доста време, това беше преди избори. И една вечер се прибирам от Боли на Ливада, паспорта на спалната отгоре, нали, аз всеки сутрин си оправям леглото. Оставен отгоре, гласували са, или пък са ме включили някъде в някоя партия, нали, сега правят тия номера, взимат паспорти, правят далавери и не си дават сметка, че Господ ги наблюдава отгоре. Господ ги наблюдава и после, оле-ле, децата ми, оле-ле, внуците, оле-ле, да оле-ле. Оле-ле, като вършите безобразие и беззаконие, нали, да се молим и за беззаконниците, брат Христо предложи, обаче аз чета псалмите, Господи, изрени от Израел беззаконниците и ония, които вършат беззаконие. Амин. Изрени ги от България, Господи, прати ги в Америка или некъде на Луната ги прати да по тия острови там да богатеят, да ядат и да пият, ама тука да не вършат безобразие. Нас да ви защити от тях. Амин. Явно тарашуват, също така връщам се, имаме една чиния с такива личета, нали, тя страбари ги донесе на имения ви ден, всички личета обърнати нагоре. И аз викаме, духнала ветъра и ги обърнал, ако духне ветъра, той ще ги пръсне по стаят, а те са обърнати всички. Искат да ми кажат, влизаме в събота, ти си там, ние сме тук в дома ти. Внимавай, не слагай в дома си златни кюлчета, защото ще ги приватизирам. Кой ги знае, какво си мислят? Да влизат, да правят, какво си искат. Но благодаря все пак, че ми върнаха очилата за шофиране. И така, ние стигнахме 19 глава. След това Исус влезе в Ерихон и минаваше през града. И ето един човек на име Захей, който беше началник на бирниците и богат, искаше да види кой е Исус, но не можеше поради народа, защото... Добре, и така, стави така. Поради народа, защото беше нисък. И завтече се напред да се покачи на една черница, за да го види. Понеже щеше да мине през този път. Исус, като дойде на това място, погледна нагоре и му рече, Захей, след скоро, защото днес трябва да престоя в домът. И той побърза да слезе и прие го с радост. И като видяха това, всички роптаеха, казвайки, прегрешен човек влезе да преседи. А Захей стана и рече на Господа, Господи, ето от сега тавам половината от имота си на сиромаси и ако някак съм ограбил някого, връща му четирикратно. Иисус му рече, днес стана спасението на този дом. Защото и този е Авраамов син. Понеже човешкият син, той дойде да потърси и да спаси погиналото.
И като слушаха това, той прибавя една притча, защото беше близо до Йерусалим и те си мислиха, че Божието царство веднага ще се яви. Затова каза, някой си благородник отиде в далечна страна да получи за себе си царска власт и да се върне. И повика десетима от слугите си и даде им 10 наси и рече им, търгувайте с това, докато дойде. Но неговите граждани го мразеха и изпратиха след него посланници да кажат, не щем този да царува над нас. И като получи царска власт и се върна, заповяда да му повикат онези слуги, на които бе дал парите, за да узнае какво са припечелили чрез тългуване. Дойде първи и рече, господарю, твоята мнаса спечели 10 мнаси. И рече му, хубаво, добри слуго, понеже надвърде малкото се показа верен, имай власт на 10 града. Дойде и втория ти рече, господарю, твоята мнаса принесе 5 мнаси. И рече и на него, бъди и ти над 5 града. Дойде и друг и рече, господарю, ето, твоята мнаса, която пазех скътана в кърпа, защото се боях от тебе, понеже ти си строг човек, задигаш това, което не си положил и жънеш, което не си посял. Господарът му каза, ще те съда със собствените ти думи, зли слуго. Знаел си, че съм строг човек, задигам това, което не съм положил и жъна това, което не съм сял. Тогава защо не вложи парите ми в банката и аз като си дойда, щях да ги прибера с лихвата? И рече на присъстващи, вземете от него мнасата и дайте на този, който има 10 мнаси. И рекоха му, господарю, той има вече 10 мнаси. Казвам ви, че на всеки, който има, ще се даде, а от този, който няма, от него ще се отнеме и това, което има. А онези мои неприятели, които не искаха да царувам на тях, доведете ги тука и посечете ги пред мене. И като изрече това, Исус тръгна напред, излизайки за Йерусалим. И когато се приближи до Битфаги и Витания, до хълма наречен Елеонски, прати двама от учениците и им рече, идете в селото, което е насреща ви, в което като влизате ще намерите едно осле вързано, което никой човек не е възсядал, отвържете го и го докарайте. И ако някой ви попита защо го отвързвате, кажете така, на Господа трябва. И изпратените отидоха и го намериха, както им беше казал, и като отвързваха ослето, стопаните му рекоха, защо отвързваш ослето? А те казаха, на Господа трябва. И докараха го до Исуса и като намятаха дрехите си на ослето, качиха Исуса и като минаваше той в людите, постилаха дрехите си по пътя. И когато вече приближаваше да превали Елеонския хълм, цялото множество ученици почнаха да се радват и велигласно да славят Бога за всичките велики дела, които бяха видели, казвайки, благословен царят, който иде в Господното име, мир на небето и слава във висините. А някои от фарисеите между народа му рекоха, учителю, смамри учениците си. И той в отговор рече, казва ми, че ако тия млъкнат, камъните ще извикат. И като си приближи и видя града, плака за него и каза, да беше знаел ти, да, ти поне в тоя твой ден, това, което служи за мира ти, но по-настоящем е скрито от очите ти, защото ще дойдат върху тебе дни, когато твоите неприятели ще издигнат могили около тебе, ще те обсадат, ще те стеснят от вред и ще те разорят и ще избият жителите ти в тебе и няма да остават в тебе камък на камък, защото ти не позна времето, когато беше посетен. И като влезе в храма, почна да изпъжда ония, които продаваха и казваше им, писано е, и домът ми ще бъде молитвен дом, а вие го направихте разбойнически вертеп. И получаваше всеки ден в храма главните свещеници, книжниците и народните първенци се стараяха да го погубят,
Но не намираха какво да сторят, понеже всички люди се вслушваха да го чуят. Амин. Така, може да седнете. Предната глава имаше един началник, който искаше да наследи вечен живот и Господ му каза да пази заповеди, той отговори, че ги опазил, но едно не му достигаше. Имаше много имот, беше много богат и тогава Господ му каза да продаде имота си, да раздаде на сиромасите и да го последва, за да има съкровище на небето. Но понеже беше много богат, той се наскърби и си отиде. Иисус каза, колко мъчно ще влезе богат човек на местното царство, казвам ви по-лесно, камила ще мине през иглени уши, отколкото богаташ да влезе в небесното царство. А вие виждате, че сега повечето хора се стремат към богатството, то е станало идол на много човеци, особено на управници, на ръководители, на държави и така нататък, и не си дават сметка, че заради богатството може да загубят душите си. И тогава учениците му казаха, тогава кой може да спасе? Матей и Марко казват, за човеците това е невъзможно. Но за Бога всичко е възможно. Но за Бога е възможно, защото за Него всичко е възможно. И сега тук той показва как може богат човек да се спаси. Захей беше богат човек, той беше началник на митниците. Митър. И така се носи и сега в България да прощават митничарите, че те са най-богатите хора в България. Макар че аз съм сигурен, че има чести служители в митниците, даже познавам такива вярващи хора, които са на митниците. Вярват, работят искрено. Пред Бога имат страх от Бога. И така, какво направи богатия Захей? Господи, половината от имота давам на сиромаса. Явно имал много имот. И каквото съм ощетил някой, несправедливо четирикратно връщам, според закона. Вие знаете, че според закона, който открадне една овца, трябва да върне на собственика 4 овци. Това е в Израел. Ако някой открадне овца, трябва да върне 4. Ако открадне един мотоциклет, 4 мотоциклета. Ако открадне една кола, 4 коли. И да му правят сметка кръците. Няма прошка. Няма прошка. Нали, много отдавна, не си спомня, мисля, че 62-а година бех в Швеция и там ми казаха, че действа същия закон. Същия закон за кръците. И там я питахме, югославяни, вярно ли е това? И те казаха, вярно е. Ние направихме там една далавера, ограбихме едни неща и после отидахме в затвора. Вие сте били в затвора. Свободни сте. Ма как така свободни? Свободни сте, когато иде време да вземе заплати, няма заплати. Що? Ами трябва да плащате ония 4-кратно. Това, дето сте го откранали, трябва да го пратите 4-кратно да го платите. Ето, нека чуят народните представители и да направят такъв закон според Библията, ако искат да се спрат кражбите. И когато някой краде, ще си направи сметка, че трябва да върша 4-кратно и ще трябва да го изработи. Няма да го пуснат така, ами айде да го помилваме. Както нали, полицай така, ние ги пащаме, съдиите ги пускат. Ние ги пащаме, те ги пускат. Е, няма да се прекратат кражбите. Само че за всеки дом, в който има крадени неща, пророкът казва, че ще дойде време, когато проклятие ще поведе него, камъните му, дърветата му и стъклата му, прибавям аз, нали? Това дойде от кражбите. Всеки дом има крадене работа. И сега трябва да плащаме, да си купуваме нови стъкла. И така, богат човек може да бъде спасен, като може да се освободи от богатството, защото всичко това, от което ние не можем да се освободим, ни идол. Цигари, алкохол, пари,
богатства, ниви, къщи, дворци, щом не можем да се освободим, то е ни идол. То ни идол. Жена, мъж, любовница, любовник, не мога. Ми идол ти. Идол. Това, което е поставено между човека и Бога. И така Исус какво казва? Днес стана спасението на този дом. Не само на Захир, на целия дом. Защото аз знам, че срещу мен има хора, които се опочват, които говорят, що не разбират и не знаят и бръщолевят и казват, не е възможно, как така Господ ще наказва децата и внуците, това не е справедливо, това не е верно и така нататък, но е верно. Исус, Новия Завет, това било Старозаветно, обаче в Новия Завет Исус казва, казах и да се покая на Изавел, но тя не се покая. Не, я хвърлям на постела, децата и ще поразя със смърт. Има ли наследствено обременение? Има ли? Заради греховете на майката, децата ще бъдат поразени със смърт. Но когато вършат греховете, майките не мислят. Тогава не мислят какви последствия ще дойдат. И после, оле, онзи е виновен, той е виновен. На времето си спомням една, молиме се за една сестра, няма резултат. Викава ми, сестро, ти да не изневеряваш на мъжа, ти би изневерявам. Ма защо му изневеряваш? Ами отмъщавам си, вика. Той ме бие, аз му па изневерявам. Отмъщавам се. Ама ти имаш деца, бе, това ще падне върху главите на децата. Кво ме интересува? Кво ме интересува? Спомня си, идваше си ни бунтуши, нагласена, така в Първа Евангелска. Кво те интересува, ама шамарите идват. А ето обратното. Кае се бащата, спасява се целият дом. Днес стана спасението на целият дом. Настава мир в целият дом. И сега тази притча за този благородник, който раздал манасите. Една маса, пише тук, е цената на половин килограм злато или сребро, защото има златни маси, сребърни. И той раздава по половин килограм злато на тия 10 души и казва, работете, аз като се върна, отивам да получа царска власт в Израел, еврейските царе, за да получи царска власт е трябвало да ходят в Рим, там, лично в Рим. И когато Архилай отива да получи царска власт от кесара, в Израел се надига въстани и казват, не го искаме за цар. Но той като се връща, им изрезал главите на тия, дето не го иска за цар. И явно Исус дава този пример, който се е случило с този цар. И така тия човеци започват да работят. И това се отнася за нас християните. Каква е тая маса? Това е всичко, което ни е дадено за временно ползване тук на земята. На всеки е дадено. Без изключение. Но най-вече на Божиите служители. На свещеници, на пастири, на дякони, на владици, на патриарци, на папи и така нататък, им е дадено да могат да служат. Ето, на мен ми се обаждат някои и казват, лесно ти е на тебе, защото са ти дали трибуна там да говориш, защо не ми дадат и на мене трибуна? Еми викам, става, излиза и почва да проповядваш и Господ ще промисли, ще ти даде трибуна. Господ ли ти я даде на тебе? Не ти ли я дадоха от държавна сигурност? Не ми я дадоха от държавна сигурност. Валю отиваме в Карнобат и той, брат Петре, моля те, искрено искам да ми кажа, ти не си ли служител на държавна сигурност? Ама какво толкова се плащате от тая държавна сигурност? Нали държавата трябва да има сигурност? Нали държавата ни трябва да има сигурност и някой трябва да се грижи за тая сигурност? И сега има такава държавна сигурност, и сега има полиция, и сега има гранична полиция. За какво се грижи тя? Полицията за какво се грижи?
да наказва злосторниците. Ако аз съм злосторник, тогава ще се плаша от полицията. Ако пак страдаме заради вярата или гонят заради вярата, апостол Петър казва, въздайте слава на Бога за такава участ, защото ще получите награда в небесата. Няма такава обида, няма такава подигравка или такова притеснение или такова наказание или такова страдание, за което някой да го е изтърпял заради Исус и да не получи стократно по-голяма награда в Небесното царство. За това, че е търпял заради Исус. Няма такова нещо. Когато го съдат Свети Василий и там и му казват, ще ти съвлечем гол, ще ти изложим и тук пред на поругани и ще те убием накрая. И той казва, и за това ще получа много голяма награда. И пита там управителя Модест, имаш ли верни войници? Имам. Ако един от твоите верни войници, твоя враг, направи същото, ти когато и отидеш и го спасиш, какво ще направиш с него? Веднага ще го облеча в най-новите дрехи и ще го прославя и ще кажа, ето този мой войник е верен. Така ще направи моя Господ. Така ще направи моя Господ, ако ние стоиме верни до край. Защото Той е много, много, много справедлив, а и много милостив. И какво става с тия служители? Когато се върна благородника и вече беше станал цар, извиках един по един, ти какво направи? Ами с твоите 500,5 кг злато припечелих 5 кила злато. Право. Да ти е честито. Освен това, понеже си бил верен, поставям те и на 10 града. Ти какво спечели? 2,5 кг. Ето ти 5 града и това богатство е за тебе. А третия дойде и каза, аз знам, че ти си жесток човек. Взимаш, дето не си поставил и жънеш, дето не си сял. Лукави рабе, като знаеш ли защо не даде насите ми в банката, като се върна да си ги вземат с лихвата. Вземете ги от него и ги дайте на оне, който има 10 наси. А него хвърлете във външната тъмница. Там ще бъде плач и скърцане с зъби. Всеки един от нас е получил дар, дарба. Какъв е това първия? Разбирате кой е. Нали, работил е много за Господа, припечелил е много за Господа. Вторият също се е трудил, но малко по-малко. А третия е заробил талантите си в земята. Нека да не ми се сърди сестра Цецка, брат Антуанет. Той ми се сърди на мене, нам казали там на Норчето, да не го коментираме, но Бог му е дал на него 10 наси, на него му е дал дарби. Дава му чудесни видения, които той сега ще ги зарови. Няма да иде на църква, света много иска му си да поживее. И после Господ ще му каже, аз ти дадох тая дарба. Дарба, видения. Хората постат и се молят Господ да им даде видения. На него му е дал. Заравя я. Нека Антуанет да знае, че ще дойде време и Господ ще му каже, какво стана с тия видения, които ти ги дадат? Ами изкрий ги. Какво може да направиме, ако това са най-малките неща, които Господ може да ни дава, както тук на Панчо, на брат Христо, на Бойко от време на време, но тя ги крие и после на улицата ми ги казва. Е, това е, да ги зарабяш в земята. На улицата, какво ще ми ги казваш на улицата? То са дадени тук, то за който сме се молили, да се свести, да се опомни, да се покаи, да се върне назад.
Работата е много сериозна с дарбите, защото пак го повтарам, тъно да се научи от хората. Сини човешки, поставил съм те страш на тоя народ и ако видиш опасност и не кажеш, и замълчиш, тия човеци, които ги грози опасност, ще умрат заради греховете си, но кръвта им ще изискам от главата. От главата ти. Отговорността е голяма, все едно, че ги е убил, като не е казал. Ако им кажеш, а те не вземат мерки да се запазят, ще си умрат заради греховете, но ти си избавил душата си. Ако пък вземат мерки, след като им кажеш, те ще спасат душите си. И така, чрез този страх ще се спасават душите. Нашата работа, нашите дарби са дадени главно, за да може да се привличат души от този свят към спасение. Това е главната задача на църквата. Главната задача на църквата е да спасява души. Слушах миналата неделя. Задачата на църквата била да социални работи да се занимава, с социализъм да се занимава църквата. Ами с социализъм да се занимават социалистите. Какво се бият гърдите, че са социалисти? Нека правят социални такива помощи на бедстващи и на други и така нататък. Тя църквата винаги се е занимавала с някаква, но това не е главната цел на църквата. Тук задачата е сега да се измести целта на църквата от спасяване на души, да се измести към социални дейности. Нема нищо лошо в това да се вършат социални дейности. Но те са за тая земя. Те са за тая земя. И с много и с малко ще преживеем тия 70, 80 или един, двама тук, там некои стигат и до 100 и после. А после? А църквата е за после. За това, което следва след смъртта. Това е задачата на църква. И повечето от молбите, които ми предлагат по телефона, са земни. За къщата, за имота, за работата, за това. И това е за земята. Дейте му отдава толкова голямо значение. Толкова голямо значение. Ние ще се молим и за тия неща, защото Бог е справедлив. Но главната задача е да се молим Господ да остави и да освободи дявола, нашите роднини, близки, приятели, нашите сънародници. Да ги освободи, защото ги е поробил и те вършат неговата воля. И така ние сме задължени, докато дойде царят да работим. Това не ни спасява. Спасява ни Исус, спасява ни неговата жертва. Но не трябва да бъдем и безплодни дръвчета. Не трябва да бъдем и безплодни. А трябва да даваме плод. Като каниме наши близки, наши приятели. Ето сега дойде един брат при мене към 12 часа, там 11 часа и нещо. И си говорихме надълго и на широко. Той кани неговата дъщеря да дойде тук да си помолиме. Тя има проблеми. Психически проблеми. О, да отида в тая секта. Секта. Ама ела да видиш, бе. Ела, клес, виж. Горко и на тия журналисти и на тия медии, които бълваха срещу евангелските църкви тия хули, че са секти, а и възпитаха такива в семинарията и богословския факултет, възпитаха еничари, които са настроени срещу българите, защото они са православни. Ами има и католици в България, ами има и протестанти, има и евангелски християни. Това са наши брати и сестри. Има и православни, верни християни. Всички те са наши брати и сестри. А поведението на такива хора, че само евангелските са християни, какво е това? Какво е това? Фарисейски квас. Фарисейски квас. И така, който има, Бог е дал дарби, служение,
Някои казват, не трябва. Слушал съм такива проповеди. Дарбите са били необходими до написване на Библията. След написване на Библията не ме нужда от дарби. Ами тогава брат Пламен в Франция, един пастир каза същите думи, той казва ми тогава, земете, отрежете 12 глава от първото послание към коринтяните. Там апостол Павел пише за дарби. Един има дарба на знание, друг на мъдрост, друг има дарба на лечение, друг има дарба на пророчество, друг има дарба да говори езици, друг да тълкува езици и така нататък, друг има дарба на помагане, един има дарба вяра. Ми да отрежеме тия листа от Библията, защото Библията вече е написана. Библията била написана вече. Исус Христос вчера, днес и вовеки е същия. Святия Дух е същия, Отец е същия. Триединният Бог вчера, днес и вовеки е същия. Той не се е променил. И днес има видение, и днес има дарба знание, и днес има дарба мъдрост, и днес има дарба говорене езици, и днес има тълкуване на езици, макар че много рядко ги има, защото малко се молим и за тия неща. И днес има пророчества и пророчески видения. И днес ги има. И тия неща са раздадени в църквата и те трябва да се разработват, а не да се заравят, а не да проповядват. Нали, нека ме чуят тия свещеници, които говорят, ао, никакви дарби, никакви видения, никакви сънещи, никакви дарби. Дарбите край, до тука са. Какво е това? Какво проповядвате? Друго благовестие. Благовестие без дарби, благовестие без видения, благовестие без пророчески сънища. Друго благовестие. Какво? Книжническо. Книжническо благовестие. А човеците, хората искат да видят това слово в действие. В действие. Как действа това слово? Не само като теория. Не само като написано по стените. А това нещо да действа. Това иска Господ от нас, ние да го практикуваме, защото като дойдеш, ще каже, на теб ти бех дал мъдрост, за кво я употреби? Да трупаш богатства ли? Затова я употреби мъдростта. Защо не я употреби? Да привлечеш роднините, близките, твоите приятели, да ги привлечеш към мен, да спасе душите им, да се радват на вечен живот. И по-натам евангелиста ни съобщава, че Исус тръгва за Йерусалим и когато минават Витфагия и Витания, праща двама ученици да отвържат едно осле. Не казва кое е селото, където са отишли те. Те отиват, отвързват ослето. Стопанина ги пита какво правите, на Господа трябва. И той ги освобождава да вземат ослето, слагат своите скромни на метало одежди апостолите върху ослето, качва се Исус на ослето и тръгва за Йерусалим и започват да възклицават благословен царят, който иде в Господното име, мир на небесата и слава в висините Богу. Почти цял Йерусалим е вярвал, че Исус е земният цар, който ще се възцари в Израел. А апостолите са вярвали, че те ще бъдат министрите, нали ще бъдат от кабинета на Господ Исус Христос и те ще бъдат министри на отделните министерства. Но още не беха разбрали, той говореше, че колко пъти им говори, че неговото царство не е от този свят. Не е от този свят. И много хора очакват Христовото царство да стане тук на тая земя и ние да получаваме, както ни обещават политиците, по 1000 лева пенсия, безплатна храна, безплатни нали, превоз, карти за градския транспорт,
и други преимущества и това е земно царство. Това земно царство, колкото и да е добро, колкото и да е добро, то е пълно с грех. Пълно. Където ще да е? Дали на изток, дали там в Северна Корея, дали в Бразилия, дали в, ако щете, Канада, където си читат, че там нали, хората са горе-долу по-възпитани, или в северните страни, Финландия, казват, че най-доброто място сега за живеене било в Финландия. Дали е така, не знам. Но въпреки всичко и там, и в Финландия, и в Канада, и в Швеция има грях. Докато това царство, за което Исус говори, няма да има грях, няма да има болка, няма да има ох, няма да има смърт, а ще има живот вечен. И живот вечен. И ония, които са влезнали в това царство, което е вътре в нас, не се притесняват, че смъртта ще дойде утре или други ден, защото знаят, че те продължават да живеят. Те преминават само от едно състояние в друго. От твърдо във въздухообразно. И продължават да живеят. И те не се притесняват. А вечният живот, това може ли да се купи? С богатства, с злато, с сребро, с маси? Не може. То се получава само чрез вяра. И ние четем тук, че Исус, когато превали хълма, този хълм е от източната страна на Йерусалим, Елеонския хълм, а зад хълма е Витания. И всички погледнаха на Йерусалим и всички се радваха, че Исус ще бъде възцарен, че Той влиза в Йерусалим като цар. И викаха Осанна. Намериха се и такива хора, които беха отишли, разбира се, винаги след Исус вървеха неговите ученици, святите жени, които го придружаваха и му помагаха. Много голяма част от народа, но там бяха и книжниците, и фарисеите. Те винаги присъстваха където беше той, за да го изкушават, за да го съблазняват, за да го хванат в някоя дума, за да го обвиняват, за да се препират с него и така нататък. И тука те не се зарадваха. Те не се зарадваха. Те му завидиха, че народа ликува и го величае. Учителю, кажи им да млъкнат. Исус ги изгледа и им отговори, ако тия млъкнат, камъните ще завикат. Камъните ще завикат. Защото Той господари на камъните, Той господари на... Някои тълкуват тия думи, като Исус е казал, как да млъкнат? Все едно да накараш камъните да проговорят. Али така го обръщат и го тълкуват. Но аз вярвам, че Исус говори, че камъните ще проговорят. От камъните може да се чуе глас, че Той ще влезе, че Той влиза в Йерусалим. И какво се случи с Него? Всички ликуват, но Той е Бог. Той знае, че тая тълпа, която сега вика Осана, след 2-3 дни ще вика разпни го. Ще вика разпни го! Разпни го! Кого да разпъна? Исуса Назорея. Чист съм от кръвта на Той е праведен. Кръвта му да бъде върху главите ни и върху главите на децата ни. И сега евреите, там еврейските ръководители и държавници казват, никога еврейският народ не е казал такова нещо. Това е измислено. Това е измислено. Ама живота на еврейския народ показва, че не е измислен. Не е измислен. А аз съм свидетел, когато на някакъв празник на евреите беше, ходеха по улица, там отидаха в синагогата и питаха там някакъв еврей и ги питат, вие сте избран народ, нали? Бог ви е избрал. И там един мъж казва, аз не искам да съм избран народ. Не искам еврейския народ да бъде избран. Не искам.
Той не иска човек. И аз го чух. И в съдния ден той ще каже, не съм казал такова нещо и Бог ще ми извик и ще каже. Видя ли го на телевизия? Каза ли го? Каза го. Каза го, не иска да бъде избран. И като не иска да бъде избран, ще бъде отхвърлен. Това е. Това е пътя. И какво каза Исус? Е, тук се записа, това не е записано вчера и онзи ден, тая Библия. Тая Библия е записана още първите векове. И какво каза? Заплака. Заплака. За кой заплака? За жителите на Йерусалим. Защото ще дойдат върху тебе дни, когато твоите неприятели ще издигнат могили, а в другия превод е окопи, окопи около тебе. Ще те обсадят, ще те стътнят отвред, ще те разорят и ще избият жителите в тебе. И няма да оставят камък върху камък, защото ти не позна времето, когато беше посетен. Това пророчество на Господ Исус Христос се изпълни точно след 36 години след изговарянето, или 37. Тит загради Йерусалим с окопи, държа го известно време, няколко месеца, 4 месеца мисля беше обсадата и влезнаха вътре и избиха 1 милион. Над 1 милион жители на Йерусалим са избити в Йерусалим. А голяма част от тях, нека Йосиф Лави твърди, около 200 хиляди, са били разпънати на кръст. И аз съм уверен, че това са хората, които викаха разпни го. Защото той каза, че с каквато мерка мерите, с такава ще ви се отмери. Ръка, която пролива кръв и нейната кръв ще бъде пролята, той им каза. И всичко това се изпълни. Даже той пише, че около Йерусалим, Йерусалим е на върха, на билото на една планина, а тя е гора. И казва, около Йерусалим вече нямаше дървета, всички дървета в гората беха отсечени, за да правят кръстове и да разпъват тия, които беха в Йерусалим. Тия, които са викали разпни го, са били разпънати, защото са си издали собствената присъда. Затова и ние да внимаваме, когато съдим. Той заслужава смърт. Заслужава ли смърт? Не заслужава. И така камък върху камък няма да остане, защото при разрушаването на храма, храма е бил величествен и вие знаете, че той тези думи ги изговори, когато един от учениците го показа, виж какви издания, какви грамадни издания. Може би сте видяли по интернет новия храм в Бразилия, огромен храм, който са го направили в Бразилия. Той е копие на този, който е бил в Йерусалим. И Исус каза, че камък върху камък няма да остане от това здание, от този храм. Този храм 20 години цар Ирод го е украсявал и позлатявал. И когато са го съсипали, римските войници са търсили златото по камъните и под камъните, което то е горял, нали, то се е разтопил и така са обръщали камъните един на самта, да ровят и да търсят златото, за да се изпълнат думите на Исус. Че всичко това ще се случи. Защо? Защото Йерусалим не позна времето, когато беше посетен. Не позна времето. Йерусалим се занимаваше с политика, беха се разделили на различни партии, фарисеи, садукеи, не знам какви си, иродиади, 5-6 партии, само се караха кой да докопа властта. Същата работа като в България. Кой да докопа властта, да може да граби. И след това ще се чуди откъде са му дошли шамарите. След това Исус влиза в храма, отива в Йерусалим, влиза в храма. Той няколко пъти
Преди три години, когато започна своето благовестие, влезна в храма с един камшик и изгори оттам продавачите и търговците, които беха вкарали вътре гълъби, ченчаджи, които сменяваха пари. В двора на храма имаше добитък, той изгони добитък, овците, козите навънка. С думите направихте дома на баща ми разбойнически вертеп и сега отново влиза, но няма много време, но изпъжда онези, които беха вътре в храма и продаваха. Те там си са продавали някои неща за принасяне на жертви, още жертвоприношенията съществуваха преди неговата разпъване, неговата смърт. И така той получаваше всеки ден в храма, вечерта се връща обратно в преспива в Битания, в дома на Лазар. А в това време свещениците търсят начин да измислят някакъв начин, за да го погубят. Но не намираха какво да сторят, понеже всички люди тичаха и искаха да го чуят. Искаха, слушваха се да чуят него, а не фарисеите и книжниците. И така, какви беха тия книжници и фарисеи? Знаеха ли те, че Исус е Месия? Аз мисля, че се знае. Какво им каза той притчата там за господаря? Хайде сега, това е синя, да го ликвидираме и ние да получим и наследството. За съжаление, фарисеите, те и сега евреите, някои евреи, юдеите, техната религия, считат, че Месията е земен цар. Той е земен цар, който ще дойде на земята и ще стане цар на Израел. Дайде да го ликвидираме, този земен цар, и ние да сме царете. Нали? Ние да бъдем царете и да управляваме Израел. И го ликвидирах. И управляват ли Израел? Пръсна ги Господ по целия свят. И сега, кой е виновен? Римляните са виновни, германците са виновни, руснаците са виновни, все некои им е виновен. Все некои е виновен, обаче Исус казва, няма да не стане мир в Израел, докато не кажат, благословен идещият в име Господне. Няма да стане. О, нето, не знам кой, не знам какви, ще тичат, ще правят, ще струват мир, няма мир. Няма мир, докато не кажат благословен идещия в името Господне. И затова ние трябва да се молим Господ да ги помилва. Имайте предвид, че има църкви в Израел, има хора, които са се обърнали. Ето ние сме свидетели на тая жена, която не пише за нейния брат Йосиф. Тя не беше християнка, но след като пострада брати, тя, майки се покръстиха, много хора са се покръстили там. Аз съм свидетел на Антония и нейния дом. Двете дъщери, зетевите и мъжа и евреи покръстиха се, приеха Исус Христос. Много хора в Израел се обръщат. И това е пътя към спасението на Израел. Ние сме задължени, както казва цар Давид, молете се за мир в Израел. И ние ще се молим. Така казва Божието Слово. Молете се за мир в Израел. Но не можем да променим Словото. То казва, няма да имате мир, докато не кажете благословен идещия в име Господне. Благословен. А не да казвате запретим, запретим, запретим да не викат на апостолите и на децата, защото децата са викали Осана, благословен идещия в името Господне. И продължаваше да получава, и продължаваха фарисеите да се препират с него. И по-натам ние ще продължим за това да разглеждаме, те го питаха, с чия власт.
прави всичко това, като изпъжда търговците от храма. И така я видяхме в тая глава, как може да се спаси богат човек. Ако между нас има милионери, това е пътя. 500 хиляди, али ако има 2 милиона, единия милион раздават на сиромасите и се спасява целият дом. Има ли между нас милионери? Сега, между нас идваше майката на Божидар, сестра Ана, тя е в болницата, има проблеми с сърцето и той моли сега, ако има такъв човек, който може да помогне лекарствата и струва ли 50 лева, аз не знам. Има там разни пътеки, какви беха... Молех? Не ги разбирам, аз отивам при моята лична лекарка и там ме питат, по клинична пътека ли сте? Абе, не ги разбирам тия пътеки, бе, господи. Ма как може да не ги разбирате? Отде да ги знам, какви са тия пътеки? Какви са тия пътеки? Идвам при личната лекарка да ми измери кръвното. Какви са тия пътеки? Не ги разбирам. Разбирате ли? Господ да промисли за тия лекарства. Аз се чуда как може да отиде в болницата и той болният трябва да си купи лекарства. Ама така е, майче е така, нали? Трябва да дава за консумативи там нещо, за да плаща. И така, Божидар иска 50 лева. Викам, не мога да ти дам 50 лева. Ако има некои милионер между нас като Захей, добре ще направи да извади 50 лева и да каже, ето, купи лекарства на майка. Защото ние не се занимаваме с, нали, събиране на пари, не събираме десятъци, не събираме дискуси, но понекога некой човек слава, дава някакви средства. Сега, нали, трябва да купиме дърва. Зимата ще ни бъде студено. А тия дърва струват 500-600 лева, така страна сестра Ваня. Трябват ни пари за дърва. И аз се прибирам вкъщи, гледам в кутията един плик. И пише на плика. Понеже казва, че лявата ръка не трябва да знае какво дава дясната, пуснах ги там, ама там всеки ден ми отварят кутията. Това, че съм ги намерил, просто Господ ги опазва. Всеки ден си виждам кутията отворена. Моля ви се, не пускайте там пари. Дайте ги пускате. Благодаря. Ще купиме дърва. Лесна работа. Нема да мръзнете. Но има начин, нали? Има начин да кажеш на брат Христо, един брат дава тия пари и не иска да знае, или една сестра не иска да знае, или на сестра Галя там или на някой друг, не иска да знае, иска тия пари да се купи дърва, да ни е топло през зима. Нали? Той човек не иска да се знае името му. Има начин. Не там, моля ви се. Там пари не пускайте, защото ще изчезне. Много са подозрителни моите съседи в моя вход. Всеки ден, като се върна, кутията отворена. Да видят нещо да нема там. Сакън, да нема някаква информация от Америка или от... Може некога действително да се намерили пари и сега те са тъпе късно. Какво да? Може да си до някой път да са били пусати пари да се намери. Прав е. И след това всеки ден отварят, за да видят, че пак може да дойде някой лев. И затова ви казвам, не пускайте там никакви пари, моля ви. Така, ако имате въпроси към тая 19-та глава от Лука, казвайте, пък и други въпроси, ако има, питайте, нали, по-добре да се изясняват нещата. Сега искам да ви кажа, че е важно това, което обади ми са от Балчик, една сестра, ние си молим за нея. Целият дом има проблеми, нали, тропане, чукане, атаки, демонични атаки и те не беха венчани с нейния съпруг.
Те ни намериха там в Разград, когато бехме, молихме се за това семейство. И те са ме послушали по-миналата седмица и са се венчали. И след като са се венчали, 4 дни пълен мир и радост е имало в дома. Сега обаче пак е почало да се тропа нещо и трябва да се съпротивлява. Ако се тропа, явно нещо в дома ви има. Какво има? Има партиен билет. Има подпис, че ще служиш на еди кой си. На еди кой си или нещо друго. Има дискове на рап и какви веки. Рок музики. Има нещо друго, което дявола си го изисква. Нали, казвал съм ви, за този пример, един пастир имал видение, че дявола влиза в неговия апартамент и му казва, няма да те притеснявам, само ми разреши, вика тук, да заби един пирон, вика в стената. Вика, що ме за един пирон, айде заби пирона и се махай. И дявола забил пирона, свалил си шапката, сложил си шапката на пирона и седнал под пирон. Абе, казах ти да се махаш, бе. Аз се махам, ама си паза шапката. Не може. Има ли нещо в дома ми дяволско? Дявола е там, той си пази това дяволско. И затова ви казвам, прегледайте си библиотеките сега. Отиде ли си Бойка, или се е скрила там? Тя се е скрила и вика, вие сте какви бехте, мракобесници, през средните векове са горели книги. Горели са книги. Е, Бойка, вика, вие сте мракобесници, вие горите, вика книги. Горете ги тия боклуци, това са отрови, разберете ли. Ще сложите ли отровни гъби в апартамента си? Като имате деца, ще сложите ли отровни гъби? Е, точно това правите. Като вкарате тия отровни гъби. Ванга, Дънов, Прераждане, Гуру, ето тук ние се молим за тая Милена. Едно момиче, новородено, кръстено със Святия Дух и сега е попаднала на некво прераждане, от прераждането некъв индийски гуру и сега се е повлекла по този гуру и си зарезала дума и вярата. Абе, на времето са им резали главите и са казвали, море, войводо, глава си давам, Яна не давам на чужда вяра. А тия сега сами тръгнаха по горубците и по тия фалшиви учени. Къде отивате? Къде? Погубвате си душите. И затова ви се тропа. И затова са тия полтергайсти. Защото искате да сте контактьори с извънземни. Нема извънземни, има дяволи. Само дяволи има, никакви извънземни. Кажи се. Брат Петре, може ли брат Христо да прочете брат Христо? Четвърто царе, четвърта глава, от 3 до 7 стих. Четвърта? Ако е рекал Господ да ми отговори, че... Амин. От тая Библията. Четвърти псалом? Четвърта глава. Царе, четвърта глава. А, четвърто царе. Не е псалом. Не, царе. Ама ти първо за псалом. Четвърто царе. Четвърта глава. Хайде и аз да го намерим, да видим каква е разлика. От 3 до 7 стих. 4, 4, 3, 7. Това е за една вдовица, която пророк Илия, ако се налъжа. Да, аз искам да ви го обясни, брат Петър, защото вчера сутринта, като се събудих и се мъчих пак да заспа, и за първи път ми се случва така да ми се каже, че четвърта глава от 3 до 7 стих, аз го прочетах. Горе-долу разбрах, но не всичко.
Чети, брат. Или аз да. 4 царе, 4 глава, 3 стих. И той каза, той, това не е пророк Илия, пророк Елисей. Да. Говори на една вдовица. Иди си поискай съдове отвън, от всички твои съседи. Празни съдове са били доста. Иди затвори вратата след себе си и след синовете си и наливай във всички тия съдове. Пълнете тури и на страна. И аз си отиде от него и затворя вратата след себе си и след синовете си. Те их подаваха, тя наливаше. Когато бяха напълнени съдовете, тя каза на сина си, дай ми още един съд. Той каза, няма вече съдове. И дървеното масло е секло. Тя дойде и разправи на Божия човек, Елисей. Той каза, иди продай дървеното масло и заплати дълговете си с това, а с това, което остане, ще живее със синовете си. Амин. Какво те притеснява сега, че това има някакво... Ти сигурно не ме чу. Вчера сутринта се събуждам към 6 часа и нещо. И видях, че е още ранко за мен. И се мъча пак да заспа и за първи път през живота си, така ми се казва. Нали? Четвърто царе, четвърто глава, 3 до 7 стих. Само това ми се казва. Тогава беше глад в Израел. Нямаше какво да ядат. А ти сигурно се притесняваш какво утре ще готвиш и какво ще ядеш. Ами лично се. Не се ли притесняваш? И Бог ти дава пример с този случай. Няма да ни остави гладни. Сигурно се страхувате. Сега наводнение, сега говорят по телевизията, ще дигат цените, ще дам какво ще правят. Абе, не се плашете, не се страхувайте, няма да останете гладни. Това значи. Това значи това, което ти казвам. А аз го вярвам, че е станало точно така. Защото Бог е Той, който е направил маслината, Той е, който прави маслото, Той е, който прави, нали, благоуханието. Ето тук ние сме чувствали, нали, когато се молим тук за болни, изведнъж, около нас се получава или тук около Авона някакво благоухание. Тук нема парфюм, нали? Нема нищо, което да... Обаче това благоухание съществува около нас и Бог може да го излее и в миро. И сега сигурно сте чували, че има такива места или такива, как се казва, тия мощи, които мироточат. Вярвате ли? Да. И сега хората, а кой знае, отзад са служили някаква такова масленка и пускат. Ама няма такова нещо. Нали? Така са мироточени мощите на Бернадета от Лур. Нали? Тя е католичка. Сега православните мислят, че само от техните светии. Не е верно. И пишат разни глупости, нали? Че на времето тя като четах някаква книга за нея там, враговете й, ами тя през дена постела, не яла ни хлеб, ни вода, обаче нощно време от мазето и подавали печени кокошки. Печени кокошки се и подавали. Абе, може ли да угодиш на такъв неверваш народ, бе? Може ли да угодиш? Печени кокошки, така също са служили там зад мощите и нещо и пръскат с... и те мироточат. Лъжи. Ето това е пример да го вярвате, че Господ като каже, наливай и ще наливаш. Аз съм ви казал за тая риба, дето Господи, яде ми се риба. Отивам в градината и в тревата скача риба. В тревата дома нямам басейн, нямам рибарник. Откъде дойде рибата? Не знам, Господ я послал от небето. Обаче аз съм свидетел и тук го говоря пред Бога и пред Амвона, че това нещо е истина. Аз съм го видел с очите си. И сега коментари, моите приятели. Абе, некои штъркал я е носил и я е изпуснал там. Штъркал я е носил, кой е носил, не знам. Намират начин само и само да не се признае чудо. Ама това е чудо, което Бог направи чрез своя пророк Елисей. И аз довярвам, че е точно така, както го е описал. Кажи се. Тя говори за вдовица, може би вдовица трябва, само ще бъде...
Е, нема само вдовица, бе. Вие веднага пак за всяка буква се фащате. Значи само вдовиците Господ ще ги храни, а другите да мрат. Така ли? Не бой се, мало стадо, говори Исус. Не бой се, не бой се. Бог благоволи да ви даде какво? Царство! Вие сте царски синове и дъщери. Ама ние сме грешни. Ама грешни сме, да. Ама сте царски синове и дъщери, защото вярвате, че Исус е Син Божий. А тия тук не вярваха. Кажи им да млъкнат. Кажи им да млъкнат. А те се имаха за царски синове. Точно те, фарисеите. Така че аз го вярвам, че е станало точно така. Има слото, Бог го е направил. Господ прави всичко, Той не може и да направи масло. А не знаете ли за рибите и за хляба? 5 хляба и 2 риби. Колко кошници им дигнаха? 12. Е, къща и остана. Как стана? Е, той е твореца на Вселената. Хляба е некви там въглеводород и събира въглерод, водород и други елементи, събира ги и то става на хляб. То става на хляб. Така е, Господ избихва в съществуването това, което не съществува. Той казва и то става. Казва и то става луна, слънце. Казва да стане земя и става земя. Става земя. И ние се чудим и по-човешки, ама науката трябва да докаже, какво ще докаже сега науката? Как ще докаже и ще обясни науката това масло, което са се напълнили съдовете? Как ще докаже? По никакъв начин. Как ще докаже, че са минали по сухо през Червеното море? Ами имало там някакъв брод през Търстиката, където само тоя Мойсей знае тоя брод и той ги прекарал през брода, а ония египтяните не знаели брода и затова се забутали и отишли някакъв професор, го е говорил в Богословския факултет. Това е говорено в Богословския факултет. И един студент става и казва, ами защо се издавиха тия фараона, защо се издави там студент? Еми той не е знал брода. А ти па знаеш ли, че е брод? Откъде знаеш? Другар или господин професор? Той е другар, де? Той е другар, сигурно. Професор е, че е имало брод там и пред брода Мойсей ги е прокарал. Ами като не верват, че търсят подвол теле. Това търсят те, подвол теле, за да не вярват. Но ние го вярваме, че Господ е казал, водата да се дръпне и тя се дръпне. Това е Бог. Това е Бог, това е огромна сила. Ето писано, аз чета псалмите там сега, ще се разтърси земята. Разтърси ли се оня ден на три места, земята се е раздувала. Ще се разтърси като викне Господ. Ще се разклатат ли небесните сили? Айде да обяснят професорите, как ще се разклатат небесните сили? Ами ще се разклатат, защото Бог ще каже. Бог ще каже, като изгърми и ще се разклатат. Не го ли виждат сега това, колко пъти ние вече тук 10 години наблюдаваме как идват наказания върху България и то на самите празници. А Осия пише, че понеже не искате да празнувате празниците, понеже не искате да се веселите пред Господ, ще се погребавате на празниците. Ще се погребават. И на празниците, колко случаи имаше, нали, тия деца на Великден, оние на Рождество Христово, а войниците, други пък не знам какво, все на празници. Сега пък шамарите обиколиха цяла България. Почна от Варна, айде там, Килифарево, тука, Мизия, Враца, София, долу към Разлог. Разлог имало наводнение, казаха Перник, земетресение. Обикаля цяла България. Какво иска това Господ да ни каже? Покайте се, българи! Покайте се, ще има големи шамари, ако не се покаяте. Покайте се, това иска. Сега това ще направим, онова ще направим, сега тия, нали, ще ги изберем, тия са по-мъдри, уния по-умни и накрая какво ще направим, нищо и половина. Ще влезем в народ, събрание, ще влезе там и ще почнат да се ядат едни и други да се карат.
Покай се, народе български. Но аз съм оптимист, защото вчера ми се обадиха две семейства, че двете семейства са били членове на партията. Едните са от Ловеч, другите от не знам. Изгорихме си партийните билети и отидохме и се кръстихме. Това какво означава? Народа започва да се опомни. Започна да се свестява. Да се кръщават. Отидохме и се кръстихме. Изгорихме партийните билети и сме се заблуждавали тук толкова години. Остаряхме. Другите пък, къде беха там? Те пък отишли се и венчали се. Нали, възрастни хора не са се венчали, ама така беше. Така, нали, ние никого не обвиняваме. Така беше в България. И тук сигурно половината от вас не сте венчали. Ами не сте венчали и не сте пред Бога, не, съжителството и не е закон. Не е закон, не сте благословени. И затова ви казвам, ако има такива, които са мъж и жена, венчайте се, ще видите, че Бог ще ви благослови. И тя казва, 4 дни ликуваме и се радваме. 4 дни чувстваме радост и помазание и присъствие от това, че тия стари хора имат дъщеря на 30 години, са се венчали. И се радват. Венчайте се, защото това пред земните власти има значение, нали, подписа там, узаконявате се, но пред Бога нищо не значи. Нищо не значи пред Бога. Пред Бога значи да кажеш пред тия свидетели, пред свещено служителя, в имане, в немане ще се грижа за този човек. В болести, в здраве ще се грижа за тая жена или за този човек. Давам обещание пред небето. Пред небето и се свързваш с небето и Господ те благославя. Така че оние, които не сте се венчавали, венчайте се. Оние, които не сте се кръстили, кръстете се. Кръстете се, защото докато не се кръстите, вие не сте в завет с Бога. Не сте в завет. Вие сте отстранени от Бога. Добре. Съгласна ли си с това тълкование, че да не се притесняваш за нищо, Господ ще се грижи? Еми, духовно е. Да си сложа бокали, така че не се притеснявам за храна. За телесна храна не се притеснявам. Аз си мисля, че нещо духовно Бог иска нещо да. Еми, духовно, комшиите ти знаят ли, че ти си християнка? Кой да ли знаеш? Съседите знаят ли, че ти си християнка? Знаят. Знаят. И са чули, просто устата ми не е спряла. Еми, взимай от тех съдове. Вземи съдовете, това са душите. И ги напълни с масло и им кажи, че трябва да се покаят. Ами добре, всеки един от нас, ако каже на комшиите, нали, това иска Господ. Така, други въпроси няма. Миналата глава, 18, аз често тази глава в началото, първата част от 8 глава, коя глава? 18-та за вдовицата. Се ми е ползвал и се ми е насърчавал и ми е давал сили да продължавам да се моля. Но тук брат Петър ти ми рефъртите така просто много ме насърчи, защото ти казваш, че имам право. Аз мисля, че нямам никакво право. Само трябва да пия глава и да се моля Господ да ми прости. Защото там пише право, а тук пише защита. Там вдовицата казва, дай ми правото. Въздай ми право. Защити ме срещу противник. Да, защити ме. Не искам тук да споря за нищо, но е добре, нали така се проверих, има там книги, да се види тази дума точно как е. А, добре, ще видим. Аз, ако и да нямам право, то Бог ми го дава, като казва така, че всички сте Божи чеда, че вяра в Исуса Христа. Това го пише в Галатяните. И ако това е правото като Божия чада да се съпротива на дявола, да се маха с всичките му там нещастия, проклети и болести, то с удоволствие ще го ползвам.
Ами ви сега, той има условия. Смирете се пред Господа. Смирете се пред Господа. Изпълнете оброците си, ако сте дали оброци. И той ще заповяда на поглъщателя да се отстрани от вас. Но в Новия Завет ние не бива да даваме оброци, защото ми се обади едно момче от провинцията, той може би така владиката го е настроил, да даде оброци пред Бога и вика, аз дадох оброци, па не мога да ги изпълна. То е писано в Библията, изпълнявайте оброците си. И Бог ще изпълни обещанията си на добро върху вас. Но има и предупреждение. Неразумен човек прави прибързан оброк и после казва грешка и така разгневява Божия ангел. Разгневява. Ако човек е обрекал нещо на Бога или да даде нещо за Божието дело и не го даде, ще го преследва Божият ангел. Ще го преследва. Затова съвета ни е по-добре не давайте оброци. Не давайте. Но дадеш ли оброк пред Бога, веднага трябва да го изпълниш. Веднага трябва да го изпълниш. Иначе Бог си го изисква и почват наказанията и се чудиш защо. И аз съм ви казвал един пример в град Елен. Едно момиче, Милена, се разболява от някаква болест, която лекарите казват, не можем нищо да направим. Кожата й се пука, почва да кърви и страхотни болки. По цялото тело кожата й се пука. И лекарите казали, това само бабите го лекуват. Това са казали на родителите. И така, явно аз вярвам, че Святия Дух ме подбуди да попитам, вие да не сте дали някакъв оброк? Ами да, вика, дадахме оброк, обещахме на Православната църква, че ще дадем 1000 лева да си оправят покрива, защото църквата тече отгоре. А дадохте ли ги? Ами пастира каза, че те не са в истината православните и парите трябва да ги дадеш тук. А така. Ония не са в истината, вие сте в истината. И сега викам, колко пари даваш за лекарства на дъщеря ти? По 700 лева на месец. Айде сега, изпълни си оброка. И той отива, дава 1000 лева. Ако искаш, викам, се съмнява, че си вземат парите, питай там настоятелството да купиш дървен материал, да купиш керамиди с тия пари. То не може да се покрие с 1000 лева. Една църква не може, то трябва поне 10-20 хиляди лева да се покрие църквата, но да се закърпи там, където тече. Минаха 10 години и при паметника Левски едно хубаво момиче ме поздрави. Здравейте, брат Петре, викам здраве желая, но не ви познавам. За първ път ви виждам. Как да не ме познаваш? Аз съм Милена от Елена. Какво стана с твоето заболяване? Няма проблеми. Татко даде парите, изпълни си оброка и Бог ме изцели. Чувате ли ме какво значи оброк? Затова не дейте се изсвърля. Аз ще дам толкова, аз ще дам. Дай. Вместо да говориш, че ще даваш, ги дай, без да говориш. Иначе Господ ще си ги изиска. И тогава Господ ще заповяда на противника. Махай се от това семейство. Те изпълниха оброците си. Те изпълниха това, което беха обещали. А иначе ние имаме право да му се противим. Но той има някаква база в домовете ни. И когато изхвърлиме тая база, това на Петромир, имаше една книга. Доктор Фауст. Тая книга се изучава в 8 или 9 клас в учениците. Учениците в български. Доктор Фауст. И на мене Святия Дух ми казва, докато не изхвърли тая книга, няма да бъде освободен. Нямам такава книга, бе. Нямаш ли? Разруй си, вижда ли имаш такава книга. Намери книгата, изпратения брат Димитър. Тук ли е брат Димитър? Водопроводчика. С него накъсахме на парчета.
А като я отворихме вътре, богохулни реплики на Мефистофил. Бог е такъв, Бог е инакъв, вътре това ти стои в къщата. Богохулни думи срещу живия Бог. И искаш и царени, ми няма да има и царени. И свърли ги Петрови, обади ми се по телефон. Ние ги свърлихме, накъсахме ги, фърлихме ги в контейнера, освободен се. Разбирате ли какво става? Затова, Бойки, ти казвам, прегледай си книгите, вътре има богохулни книги. Какво да четем? Сега слушам, че сутринта говорят. Българските деца с наднормено тегло. И са много болни. Българските деца са болни, защото са с наднормено тегло. Знаете ли защо са болни? Защото няма вероучение. Това е причината, запомнете го. Ако децата учеха вероучение и родителите знаеха и знаеха истината, щеха семействата да постят от време на време и децата нямаше да бъдат с наднормено тегло. Щеха да постят и тогава те се очистват от мазнините и не, то има и верно и това, че седат пред компютрите, а не тичат и не играят, по-малко играят, но те предпочитат сега, нали, сандвичите пред зеленчуковата храна. Обаче, ако бабата и майката са вярващи, ще кажеш, днеска е петък или сряда, ще ядеш домати и краставици. Няма паржоли. Ама искам паржоли. Няма. Няма. И в хладилника няма. И от време на време децата ще постят. И няма да бъдат с такива наднормени тегла и болни от сърдечни заболявания, нали, сърдечно-съдови заболявания. Там се изказаха лекари сутринта, че това е причина. Но ако питате Панчо, той ще ви каже, няма да имате проблеми с съдови заболявания, ако не ядете месо. Нали, и не се тъпчеме с тластини. Така че така разбирам аз това не само към вдовицата, а към всеки човек, който упова на Бога. Господ ще провисти и няма да го остави гладен или жаден, ако утре дойде Антихриста. Сега ние ще се молиме за тия хора, ако имате някакви въпроси. Аз ги намерих. Валентина, майката на Цветелина, има проблеми с костите и ставите много силни болки в колената. Това от години аз знам, тя страда тая жена. Да се молим и Господ да се смили за този дом. Да се молим и за брат Мирослав. 10 денонощия не беше мигнал. Снощи ми се обади, молихме се, каза, че тая нощ е спал около 2 часа. И все пак е нещо. Да продължим, да се молиме. Случило се е така, че той е бил в Германия и пред него е починала неговата тъща. Много се е притеснил, просто стрес е получил. Нали, много там не може да се оправи, не знае език, а тя е починала. Представяте си какво се е случило с жена му е била там и тъщата. И така оправили се, прибрали са се, но не може да спи. Да се молим за Калинка от Балчик, която е сключила, се е венчала и 4 дни са били в много добро състояние, но пак като ги атакува лукавия, нали, аз си казвам да прегледа библиотеката си, тя казва, имаме огромна библиотека, кога ще я прегледам, какво да правим? Ами, какво да правите? Прегледайте, защото вътре има отрова, отрови. А само не подсеща сигурно Святия Дух нещо, ставаше дума какво. Да четеме хората, не четете само тая Библия ли ще четете, не четете ли и други човеци, какво пишат. И си сещам за книгата на другаря Енгелс. Семейството
държавата и революцията. Знаете ли какво пише тая книга? Семейството трябва да се разруши, да се разпадне държавата и да победи революцията. И като седи тая книга в дома ви, тая книга благословени ми ли носи? Благословени ли ще ви донесе тая книга на другаря Енгелс? Да се разпадне семейството. А разпаднаха ли се семейството? А разпадат се. Съветският съюз е на първо место в света по разводи. На първо в света. България е на второ. Някои казваха, че Полша е на второ, обаче се оказа, че не е верно. Че Полша не е на второ. И какво е това? Какво е това? И това ти седи в къщата и ти искаш Бог да те благослови. Еми, осветете си, очистете си домовете. В София има по 10 развода на ден. 10 развода. Еми, това е. И каква е причината за разводите? Аз съм свидетел на два развода бех. Скарали се мъж и жена. Къде? Да се, дали в спалната да се сложи печката там, калорифера, или в кухнята. Единия дърпа печката насам, оня дърпа печката насам и мъжа нарочно казал, сега ще е пуснал печката да си тресне главата на един и нарочно го е направил. И пред съда казва, нарочно го направих. Пуснал пей, тя се, понеже дърпала много силно, отпъркнала отзад, ударила си главата, вземала веднага в Пирогов освидетелствана, че е бита и развод. Развод. И затова заслужава ли се развод? Другия случай беше дрехите на мъжа ми миришат на цигари. И той казва, всеки понеделник ние имаме съвещание, дирекционен съвет. Аз съм в управлението на железници. И всеки понеделник имаме съвещание. На това съвещание колегите пушат. Аз не пуша от дете, не съм служил цигара в устата. И като си прибера, дрехите ми миришат на цигари. Не мога да те понасам, дрехите ми миришат на цигари. Развод! Развод! А? Кажете ми този народ къде отива. И сега тия хора викат, имам право, Господи, имам право дявола да не ме тормози. Имаш право, ама къде е мъжът? Къде е жената ти? Защо напусна жена си? Господ пише тук. Къде е първата ти любов? Къде е? Защо заряза жена си? И така, развод. И сега тия книги седат в домовете. А, те са такива антикварна стойност има. Имат антикварна. Ими пазете си. Пазете си ги. Така ние продължаваме за Маргарита от Кирифарево, нещо става и в техния дом, всичко върви наопаки, тя иска да дойде, обаче няма сигурно възможност да се молим и за нея и за нейния дом, да се молим и за сестра Светла, обади се, че е идвала тук, молили сме си за нея от Левски В, оправила се, всичко е било добре, сега отново е получила главоболие и има някакви проблеми. Да се молим и за Даниил от Ловеч и за неговата баба Диана, която има рак на черния дроб. И сега той говори с нея, че тя трябва да се покая, тя е партиен член, нали, нейния Бог е партията. Ако повярва, ако се кръсти, ако се изповяда, Господ може да я изцери. Но ние ще се молим и Господ да говори на сърцето и да се спаси душата й. Брат Павел дойде преди малко дома у нас и каза, че страда от остеохондроза. Остеохондроза. Това е някакво, той ми обясни, на гръбначния стълб дисковете се стопяват, приближават се тези прещените и има много остри болки, но с
Според него това е демонично нападение. Да се молим и за сестра му Теодора. Те са продали там къщата, сега търсят да си купят или да се настанят на квартира някъде за нея специално. Миналия път се молихме, а неговата съпруга беше припаднала и казала: не искам да те виждам, махай се. Няма да проговоря с теб, не искам да говоря. Но след молитвата вика се получи подобрение, тя се гласи, почнахме да си говорим. Така че молитвата си има значение. Започнали да си говорят с жената. Тя обаче е атеистка, комунистка, не желая да се говори за Бог. Да се молим и също така за техната дъщеря Елица. Има много силни болки в главата. Невротични болки. Там такива невролозите читат, че това е на психична основа. Тя пък е станала католичка и счита, че освен католиците никой няма да влезе в небето. И, нали, има там някакви. Счита, че ние също сме, не иска да дойде на нашето събрание да се молиме, защото счита, че сме секта. А иска само католиците да се молят за нея. Сега бащата предлага да се молим за нея, въпреки че сме секта. Нали? И Господ да подейства, и като подейства, тя ще разбере, че нещата не са така. Също така да се молим и за Кристина, Васил и Розалия, тук е сестра Розалия. Не че беше отиде, ние се молихме за нея, за внуците и правнуците. Да се молим и за Стойна и за другата Стойна, внучката Стойна и за още... Внука, защото е с тежка шизофрения. Кой? Внука ми е с тежка шизофрения. Стойна с тежка шизофрения. Как се казвате? Венцислав. Венцислав. Еми има нещо, виждате ли, тук целият род има някакво натоварване. Тарята, и тя не знам. Се молим за Венцислав. А една друга Стойна се обади по телефона, че има рак на гърдата, да се молим и за нея. Тя е от Ямбол. Да се молим и за Атанас, който има психични проблеми, той е син на Стойна. Да се молим и за сестра Марта. Али, аз се извинявам, че миналия път бех малко груб към нея. Казвам, къде са Николай и Марта, защо не дойдат тук да се молим? Но се оказа, че тя много е напълняла и изобщо не се движи, не може да се движи. И ако има сестри, които я познават и могат да я посетят, е добре, нали, в такива моменти да отидат, да се видят, да я посетят, ако трябва да ѝ купат нещо. А Николай явно има психически проблеми, нали, те, бабите и родителите, ги крият тия работи, защото не искат да се чуват за децата им, за внуците, че имат такива проблеми. Няма какво да ги крият. Това 70%, каза Димитър Поличев, от информация там на Министерство на здравопазването, 70% от българите са минали при психиатрични прегледи и такива контроли при психиатрични прегледи. Какво значи 70%? И голема част от населението имат проблеми. И знаете ли защо са тези проблеми? Защото няма вероучение. Защото църквите са празни. Затова са тези проблеми. Те нямат задръжки. Такива хора, които... Човек, който не вярва в Бога, той няма спирачки. Той няма спирачки. Загледах се оня ден в един филм там, не Красотия ми, нещо, какво беше, Прелести или Красотили на... не, Цветовете на любовта. Индийски. И там един Амзирли, какъв беше, ударил някакъв човек, ама он е паднал и получил в кома, отишъл и сега се го карват в съда. И като Господ казва да не посягаме, и си мисля, аз гледам това филм и си мисля, дявола може да изработи такива номера,
че ние да посегнем, да удариме некои и оня да падне, да се удари на бордюра, за да може да ни вкара да кажа, ето, дето убивец. И затова Исус казва, ако ти ударат от едната страна, не отвръщай, а си обърни и другата. По-добре е да те ударат, отколко да идеш в затвора. По-добре. Така, стои на Атанас, Марта и Мария, която е на 8 години, има некво вирусно заболяване, температурата е спаднала. Добре, ето тук има, сега ще ги прочета и ще се молим. Да се помолим за изцерението на тялото ми, стомаха и червата и за спасение на моите близки, синовете ми, снахите ми, внучетата ми, родът ми, да бъде благословено името на Господа Бога наш. Амин. Брати и сестри, моля ви да се помолите за мен. Марийка, за съвършено изцерение на черния дроб, метастази и на далака. Благодаря на Бога, че след вашите молитви за мен резултатите от изследванията са много добри. Вие знаете, че имаше един брат с черния дроб, какво беше там? Сероза. А? Сероза. Сероза на черния дроб, Бога и цари. Моля ви, брати и сестри, да се помолим за сестра Антоанета, Бог да възстанови здравето и да й даде спасително покаяние. Сестра Неджибе пита, ако некои имат свободна патерица, такава с, нали, да е по-високо, да се, защото тя с едно бастунче се подпира, дали некои може да е имал такова нещо, да го донесе тук, за да може да й се помогне. Да, така, еми, ако ги дават, трябва да им кажем къде ги дават, за да може да... Еми, трябва да им кажем, да потърсим, не знам къде ги дават. Отче наш, в името на Твоя Син Исус Христос, те моля, освободи Кристина от дяволското влияние. Промени сърцето и привлечи нея и татко и Васил към себе си. Амин. Сестра Розалия, пак мислете нещо да нема във вашия дом. В стаята на Васил той се оплака, че има звукове от време на време нощем. Оттатък, където той спи. Какво? Където спи? Има звукове някакви. Еми ще нощем. Има, защото има нещо. Има нещо. Къди се стъмян? А, та, ама той не си дава дисковете. Ми хвърли ги, ама не знам, ако ама крие дали нещо... всички те е хвърлил? Или си е запазил ме? Търсих пак скоро. Това е причината, да знаете. Рок, рап, дискове, изхвърляйте това нещо, го махайте от домовете си. Ще има звуци, ще има музика. Да подкрепим сестра Русица в молитва към Бога, да й даде той благословена работа, да върне и он към църквата и ангел да го привлече Бог, да дойде и той в църквата, сестра Розалия. А сестра Русица, защо ли я нема? Тя работи, повикаха я пак отново при този възрастния мъж, защото са го върнали от старческия дом. А тя и каза... е пак до 4 часа е днеска на работа. А тя нещо ми е сърдита на мене, защото оня път е дигала ръка, дигала и аз като съм я видял, казал, да, сестра Русица за Йонка и за Русица за нова работа. И не съм ми дал думата, тя да си каже какво. Не, не е сърдите. Но аз и знам какъв ето същия проблем. Тя това ще каже, друго няма да каже, защото гледам по-бързо, имаше Господна вечера, за да може, може би тогава беше и ми се е разсърдила сега. Ами какво да ви правя, като ми се сърдите, прощавайте, извинявайте, следващия път дигайте по-високо ръката, така да ви видя. И други се сърдат, ами аз дигах ръката и ми къде ми обърна внимание, да не съм и видял.
да подкрепим сестра Лиляна и брат Николай в молитва и Бог да покаже на Николай дали всичките му намерения са от него. Той е паднал и си беше наранил коляното. Мина ли му коляното? Поминало му е, обаче пак мисли някакви заеми да взима. Ама как ще взимат заеми? Колко пъти говориме да не взимате заеми? Не знам. Ще взима заеми да купува храни и да ги раздава по църквите. И Бог ще ми ги върна. Ба нема да ти ги върна. Това се казва изкушаване на Бога. Няма да ти върне заемите. Бог е казал един път. Който взима заем, става слуга на заемодавеца. Става роб на заемодавеца. Ще взима заем и Бог ще промисли, после ще ми ги върне. Нема да ти ги върне. Съжалявам, ама. Сестра Красимира от квартал Левски Г. Молим да се молим за нея. Влошило се е здравето и не може да спи. Легнала, задушава се и това вече два дни. Да се молиме за сестра Красимира от Левски Г. Господ да се смири над нея. Други нужди? Казвайте сега. Дигайте високо ръце. Е там, брат Георги. Вижте как дига ръка. Елена, сестрата на Фани има здравословни проблеми. До Бог ги знае. Има здравословни проблеми. Една операция все още не може да спре. Добре. Сестра Юлия, кажи. Имам здравословни проблеми, също и с вътрешно състояние. Аз много се раздразнявам от злотворците и Господ ме изпитва. Сега там, където живея, има много злотворци. Сега няма да говоря с тях. Въпрос е да не се раздразнявам от тях. Не мога да го постигна. Мир имай. Мир имай. Като пътуваме с Димчо, и Димчо кара много бързо. И казвам, не можеш ли да караш по-бързо? Не мога. Не мога. И отиваме при баба му, там майка му, и майка му казва, Димчо, карай бабо, защото от бързото каране ще прилуша и ще повърнат. Лошо ми става. И Димчо кара бавно от Лешки Гълив до Младост кара бавно. И аз казвам, Димчо, ама ти си могъл да караш бавно, бе. Ма нали казваш, че не можеш? Е, сега мога, майка ми сега какво да правя? Значи мога. Значи мога. Сега, на тебе не ти казвам, не те обвинявам. Но много хора казват, не мога. Да не ме дразнат хората. Не мога, дразнат ме. Ами дразнат, всички се дразнат. Като види неправда човека, той се дразна. Като виждаш неправдата от съседи, от кумши, от работодатели, от каквито и да са, и виждаш неправдата, обаче Господ казва, мир имайте. Мир имайте, имайте мир. Мир ми давам. Моя мир ми давам. Да се не смущава душата ви. И си кажи на тебе, си сега каза. Юлиано, имай мир. Не се дразни. Имай мир. Не, аз съм знаете и преди години, като повярвах и съм се чудила как е възможно това, което пишеше в Библията, не е нечестивия, не е мигла, той дебе са да направи зло сега, в чак сега. Че е истина, всичко е истина в Библията. Не си казва и днеска нема да се ядоса. Не го казвам, защото дявол чух. Един ден бех на работа и казвам, Господи, днеска каквото и да правя с мен, няма да се ядосвам. Че се правя, не утрепам. Да ме ругаят, да ме ходят, какво ще да направят. Но ме ядоса там. Но забравих. Забравих. И една краниска ме ядоса и викам, като се кача на крана горе, ще те фърла от крана. Ама викам и се сетих и викам, Господи, прости ми, не трябваше да правя такова обещание. Не правете обещание, а се молете, Господи, пази ме със Твоя мир. Моя мир ми дай, със Твоя мир ме пази. Ето тук ние прочетахме какво каза на Йерусалим. Йерусалиме, Йерусалиме, ако ти знаеше какво служи за Твоя мир, какво служи, Божието благоволение служи. Да има мир в София, да има мир в Йерусалим, да има мир Бог, Неговото благоволение. И ние
казваме, казва ни се тук, но не го изпълняваме. Редко хора идват у нас, здравей брат Петре, добър ден, как си, какво правиш? Малко са хората, които влизат дома и казват мир на този дом. А ние трябва да се научим в който дом влеземе да казвам мир на този дом. Мир на този дом. Мир на Юлиана. Мир на Светла. Мир на този. Мир. Мир. Имаме нужда от Господния мир. Да знаем какво служи за нашия мир. Божието благоволение. Ако той се отдръпне от нас, няма мир. Страшно е там, където няма мир. Добре, друг някой, кой ще ти каже, кажи, страда. Моля за Мартин, да Господ да го подкрепи, защото подиграват с него. Подиграват? Еми, така е. И за Пламен, защото Пламен нещо не е. Какво? Аз си спомням, той говореше нещо от Народното събрание. И коя беше тая? Татяна Дончева. Татяна Дончева вика, Мартинчо! Какво значи Мартинчо? Аз Татяна Дончева съм много велика, а ти си Мартинчо. Мартинчо значи умаляване. Е така ли е? Много ли е велика Татяна Дончева? Какво е велика? Ама нека да се радва на това, че го подига. Защото апостол Павел казва за такава участ и такава ден. Ама на мене ми казват тия ченгетата и затова весела ми се сърдича и казвам всички, които ме умаляват и са ми приятели. Петър Чо, полковник, полковник, Владимиров, Пешко, Пешко, Петър, викам аз не знам Петър Чо, Петър Чо бех е тогава, кога бех е толкова, тогава бех Петър Чо. Сега съм Петър. Нали, аз не се сърда. Но с тая дума, те искат да ми кажат, къде си тръгнал, бе, Петърчо, бе, Пешко, къде си тръгнал, бе? А, бе, Пилеце, къде си тръгнал да се разправиш с мен, бе, аз съм полковник. Обаче, като му казах, обичаш ли Исус, той вика, мразя го, мразя го, защо се развика, нали си велик? Защо не се удържа? Да кажеш, мразя го, Исус, а защо крещиш? Защото в него е духа на Антихриста. Така и в нея е духа на Антихриста. Какво се чудите? Така се говори на Мартин. Обаче Мартин да се държи на положение и да не им се огъва на тия Антихристи там. Защото като ги запердаши Господ, ще видят един Мартинчо тогава. Добре, друг, кажи, сестра. Моята братовчетка Лиз, тя не може да спи нощем. Не може да спи? Да. Сега съм в провинцията. Добре. Да, обаче много хора, които не спят, гледат до късно телевизия и трябва да ви кажа, че телевизията също е вид окултизъм. Много често филмите са окултни. Заспиваш и пред тебе в съзнанието ти събитията там от филм. Това ли трябва да мислят християните, като заспиват или трябва да мислят как да угодят на Бога? Затова по-малко телевизия, по-малко интернет и тогава нещата се оправят. Но ние ще се молим за тая братова, кажи сестру. По-силно. Ние сме дадени на съд. 3 години ние се отказахме от парно. И за 3 години, само от тръбите от сградната инсталация, сме събрали около 1000 лева, примерно грубо, и сега са ни дали на съд. Аз лично за тия 3 години, нали, аз бях и без работа и така нататък, и така си разсъждавах, тръбите не ме топлят, независимо, че нали, там по закон е прието. Сега въпросът закона колко е законен. Искам само да ви кажа нещо. Значи сега в последно време така се разтърсих малко да видя как стоят нещата с топлофикация. Има един писател Емил Измерлиев, който когато си построява жилище, мага тръбите, технологично е било възможно, записано му е в натуралния акт, че тръбите не минават през апартамента и топлофикация му завежда партида,
като са фалшифицирали молба от него подадена да бъде потребител на Топлофикация, подписали са го и той е водил съдебни битки, разбира се, той е спечелил накрая и пише книгата Бандитската Топлофикация. И пише в книгата как се срекят с заплахи и тия хора ограбват толкова много народ. Завалил топлото, пише ли са? И казва, аз се написах, казва тази книга заради други хора, защото неговото положение той се го правил, той било толкова фрапиращо. Разбира се, дава така някои подробности, защото искам да ви кажа, че ние сме с психиката, че здравната инсталация трябва да се плаща, но това е тяхната продукция, която минава през моето жилище. И аз разсъждавам така, ако отида в Kaufland, в магазина и не купя нищо, защото нямам пари, също ще бъде редно да ме спрат на входа на магазина и да ми кажат дай 20 лева, защото ти нищо не купи, обаче ни изтърка плочките. И тия плочки трябва по-рано да се сменят. Законът е несправедлив, въпреки че ние сме с тази психика, нали, че трябва да си плащаме сградната инсталация. Аз искам само това да ви кажа. Ние имаме случаи, защото ние не го пускаме наистина парното. Има хора, може би, които обявяват, че няма да го ползват и го пускат. Ние не го пускаме. И зимата сме, нали, изкарваме с жилетките, с одилата и аз съм благодарна на Господ, че ние 3 години не сме се разболяли от грип. И Бог ни е пазил. Но искам да ви кажа следното нещо. Нормално ли е 40 лева да ми искат за сградни инсталации? За тия 40 лева аз мога да си пусна печката и да се отоплявам. Ние 30 лева харчиме за бойлер, за готвене, за други неща, а те за сградната инсталация ми искат 40 лева. Сега няма да говоря повече подробности. Ние в момента сме в следната ситуация. Или трябва да се споразумеем с Топлофикация, което означава да дадем една трета от парите, 400 лева, 7 месеца да плащаме по 97, 400 лева, отделни 140 лева, защото за последния период те ни са до 2013, а сега за 2014 още 140 лева, и отделно навлизаме в новия отоплителен сезон и по, нали, от 15 до 40 лева е сградната инсталация. Това е единият вариант да се споразумеем, което за нас е невъзможно, а другия вариант е да се вземат парите на заем, за да може... Изтеглите пари. Това е единият вариант. А другия вариант е да отидем на съд, но аз нямам пари за адвокат, и Топлофикация назначава две експертизи, които едната струва 300 лева и естествено, понеже те са мафия, няма какво да го криеме, като спечелят делото, всички такива разходи ще паднат върху нас и отделно ще викнат и съдия изпълнител. И трябва да плащаш на адвокати и така нататък. Аз просто молбата ми е да се помолиме, ако е Божията воля, Бог да каже, да отидеме ли на съд, или просто с тях да се споразумееме и да взимаме пари назад и да им плащаме, естествено, ние не това е. Вижте сега, работата не е толкова проста. Сега брат Христо има думата, защото той дава молба до Народно събрание, до... Кой беше там? Кажи. Всички управници съм писал по този въпрос с 18 години. Топлофикация за мен са мъртви, защото са нечестиви човеци. Но Бог е дал тази власт, заради това, че ние сме грешни. И затова много незрачиво 18 глава довиска. Господи, прости ми греховете, разруши този демоничен похлупак на антикриста на България и дай да има справедливи закони. Амин. Сега, аз искам да кажа нещо, което ще в защита на Топлофикация, в такъв смисъл. Аз съм си изпрел парното. Но в моя апартамент, в хола, температурата не пада под 18 градуса. Имам големо стъкло, когато е пък слънце и слънцето е ниско и огрява целият апартамент и стига до 20 градуса. Но,
когато спрат парното за профилактика или нещо друго, вътре става хладилник. Какво означава това? Това означава, че тая сградна инсталация, въпреки че аз не плащам, ме отоплява. Това е истината. Извинявайте, това е истината, аз го казвам. 2-3 дни спреха парното, вътре стана хладилник. Защо? Защото панела отгоре се отоплява. Съседа ми отоплява от тая страна, оня съсед от другата отоплява и брат Петър си е спрел парното. И аз плащам и си мълча. Ти плащаш за това, брате. Кое плаща? Плащаш за това, което говориш. Ами плащам го. Така. Аз плащам за сградна там инсталация. Справедливо ли е, когато аз със свободната воля не искам да ползвам услугите? Тогава те ще си вземат тръбите и ще ги изкарат отвънка. Така е, така трябва да бъде. Бог е правилен. Той е строг, но милостив. Ще си изкарат закон, който да освободят сиромасите от игото на топофикация. Това е положението. Аз се моля, Господи, прости ми греховете и освободи тяхното насилие. Вече сам съм Бог. Сега има нещо друго. Не представям вече пред събранието, защото има нещо. Съгласен съм. Примерно, ако аз отида 10 години да живея в чужбина, апартаментът ми е затворен, трябва да плащам. Ама аз го. Нали? Аз трябва да го. Майката на брата, кой сега ще каже, да. Няма възможност да плащаме. И искаме да бъдем свободни. Ама не е само това. А примерно, добре да се плати сграда инсталация, да речем 15 лева, ама 40 лева. Не, това са подробности. Не, това са подробности. Дали е 20 лева, дали е 15. Кажи ми, брат. Тихо. Аз ще седна малко, кажи, брат. Има една европейска директива, да, която казва, че без измервателен уред не може да се начислява нищо. Тръбите нямат измервателен уред. Ако имат измервателен уред, трябва да си ги плащам. Това точно ти премерва какво си изразходвал. Тази европейска директива не е валидна за нашите съдилища. Е, защо не е валидна? Не е валидна. Тя е препоръчителна. Препоръчителна. Властите трябва ще да въведат в нашето законодателство това, което Европейската директива ги задължава. Те са задължени в нашето законодателство. Това е цялата разлика. За това не може. Но ако минеш през три инстанции и загубиш делото, тогава в Европейския съд ще ги осъдиш с тази директива. И кажи го на Кристабел. Чуваш ли? Трябва да минеш през три инстанции, да загубиш делото един, два, три пъти и тогава ги съдиш в Европейския съд. Ама има вероятно ще да го спечели. А може и да го спечелиш. Брат Петре, да не внасяме чуш огън тук. Въпросът е какво е. Ние говорим за земното какво е. Резултат е на нашите грехове. Молим Господ да ни прости греховете и да ни подари справедливо праведници, които мислят и обичат сиромасите. Амин. Сега, време, искам и аз да поставя един въпрос. Така ми отговори инкасаторката. За месец юли имам, аз ползвам 1-2 кубика студена вода. И така, за месец юли имам 8 лева. За месец юни. За месец юли имам 8 лева и старо салдо 8, 16. За месец август имам 16 лева старо салдо и 8 лева ново, 29. И сега така ще стигна сигурно до 100. И като и показах, тя вика, ти плаща само 8 лева. Старо, ново салдо, ама отдолу пише сума за плащане 29, не пише 8 лева. И тук правят някакви далавери с тия ВИК-то и после тия ВИК-то ще кажат, това е какво стана с нас. Да не казвам, че беха ми писали 25 кубика топла вода, а аз съм си насел цял месец, идвам тук и 25 кубика топла вода. Бе, какво? Аз не съм се парил 25 кубика, бе. Какво е това? Като им направи забележката, ги върнаха там. Намалиха 2-3 месеца, айде, оправиха работа.
надписват, какво да ги прави сега? И какво е това, каква е тази държава? Не се притеснявай, вика, ти плаща само 8. Оди си направи там извлечение и ще видиш. И хората само ходят, разправят, карат се. Какво да правиме? Господи, избави ни от грабители. Там някой иска да обясни отзад. Кажи. Казват ми, че няма край тези приказки, да дигам ръка, за мога да кажа проблемите. Една сестра ми се обади, тя е Галавина. Сигурно я продаваш. Сестра Галавина ми се обади да представя нуждата, че е паднала там в шахта, някъде близо до нея. Тя не може да излиза, ама е издела да си събирам магьотничество и пращат всяка нощ. И тези зърнца, където тя ги събира, и е паднала. И да се помолим за нея, защото тя... Галавина. А, е сама. Добре. Да се помолим за нея, за нейното духовно и средина. Добре. Както за всички. И само един въпрос да попитам на бързо. Един брат е вземал от байните пари. И обещал, нали сега няма да го кажа от всичките хора, обещал е, че ще даде от тези пари, но не знам каква сума, и не ги е дал. И след това една друга сестра му разказва, че трябва да се помоля Бог да разчупи проклятието, да се покае той за това и до там. Няма до там. Няма да стане. Тези пари. А те са много. Еми да не е давал такова обещание. И сега всичко е грабеж. Вижте какво, когато дадете обещание, аз ще ви кажа за Любослав от Америка. Любослав от Америка беше болен от левкемия. И той обикалял всички велики пастири, включително и този Бенихин, Джон Остин, Бенихин, Осборн, Бранхам, обиколяли всички велики пастири в Америка и нищо не ставаше. И аз го накарах по телефона да направи отричане по мирния договор. И след като направи това отричане по мирния договор, Любослав оздравя от левкемия. И тогава се обади по телефона и каза, давам 20 000 лева за църквата в Ловеч да си направят църква, салон, защото събират дома на брат Колио, в един дом се събират. Аз му казвам, не дай да даваш обещания, дадеш ли ги, трябва да ги изпълниш. Е, 20 000 за коса за мен. Той работеше, миеха небостъргачите. Той беше алпинист. И взимаха луди пари. Отвънка се изпускат с въжете и мият стъклата отвънка. И взимаше пари. И приготвил 20 000 долара. Обаче жена му го напусна с две деца. Избяга с някакъв американец и му остави две деца. Едното на 8 години, едното на 12. И той търси друга жена, за да гледа тия деца. И някаква американка се съгласила и казала, аз ще ти гледам децата, обаче трябва да ми купиш 4 коли. Това са думите му. И той купува 4 коли, които струват по 5 000 долара. Едната, 20 000, които ги е събрал за църквата. Вижте какво прави дявол. Първо кара жена му да го напусне. Това е дяволски план. След това праща друга жена, която да му гледа децата. Ама иска 20 000. Ами 4 коли не иска 20 000 долара, иска 4 000. И аз казвам, отивам на работа и като се връщам, ни коли, ни жена. Вземала колите и духнала и избегала. Бе, човек, имаш и акъл, бе, да и купи 4 коли. Аз ще събера пак. И събра пак парите и ги пратил на майка си и казал, тия пари ги даваш на брат Колю, първо да купат местото, 10 000 долара, и аз ще им пратя още 10 да си направят и салон. И тук седеше една Маргаритка, ако си спомняте. Майка му дойде там с една некъде и каза, викам, какво стана, купихте ли местото? Тя вика, место ли? Какво место? Аз му купих една гарсонера тук, като идва в София, да има къде да си, къде да преспива. Къде го лъжеш ти и го баламосваш, си дава парите, вика там, да строи църкви. Аз го баламосвам. Какво го баламосвам? Аз му казвам, не обещавай бе, човек. Ако обещаеш, изпълни. Обаче Маргаритка стана тук и каза, така говори Господ. Ти си му купила
гарсонера, но той няма да преспи в тази гарсонера. А, ти ли ще кажеш? И тук след десетина дена съобщиха. Любослав е починал в Америка. Не плезна в гарсонера. Разбрахте ли ме какво ви говоря? По-добре не правете такива обещания. Не се изхвърляйте, но кажеш ли го, трябва да го изпълниш. Защото дявол ще ти направи хиляди пречки да не може да го изпълниш. Да не можеш да го изпълниш. Сега ще ми се сърди Елеонора и тя каза, изхвърли се, аз давам $1000 за Божието дело. Нали? Когато взема там някакво... И какво стана? Не ги даде. И сина и катастрофира и плати $1000 за ремонта на църквата, на колата там на Мерцедес. Ще ги дадете? Не може. Сега няма да стане така. Аз ще се покая, Господи, айде прости ми, обещах, ама няма да дам. Няма да стане. Няма да стане. Кажи му, няма да стане. Така, който ти казва, аз се покая, обещаваш ли пред Бога, трябва да го изпълниш. Затова пише, неразумен човек прави прибързани обещания. Неразумен човек. И дава оброци. Неразумен. И сега тук Даниел ще се молим за него. Неговия владика му казал некои да направи някакви оброци. Той ги направи и вика не мога да ги изпълни. Абе не давайте оброци, бе. А ако можеш да го изпълниш, веднага го изпълни. Веднага го изпълни. Ако не можеш, не дай да даваш. Аз дадах един оброк, че всеки ден ще давам за Божието дело на времето по един лев. По един лев за Божието дело. Всеки ден. За 10 дена една Библия купувам и я давам. И всеки ден по един лев. И станах до там, че напуснах работа, разболях се, немах, свърших парите и ми остана един лев. Един лев. И казах, Господи, аз ти го давам, а отутре искам да ми даваш по 5 лева на мен. Защото ми трябва 5 лева за яден. 5 лева ми трябва за яден. А това ми е последния лев. И от днеска натам не мога да давам. Ще си жив ли, докато си жив, ще можеш ли да даваш по един лев? Ето, направих един глупав, неразумен оброк. И го кара го до некъде и пропадна. И сестра ми идва дома, вземала някаква награда, ето, не първо един свещеник от Враца, отивам, оставих лева и казвам, ти си казал тук да не мисля за утрешния ден. Господи, утрешния ден ми трябва 5 лева за ядене, нали, за разноски тук, и ти си казал да не мисля. Нема да мисля, легам и спа. Отивам, отварям пощата, писмо от... Враца. Брат Петре, аз си събирам, така отделям си известна сума за хора, които са в нужда и се молих усърдно и казах, Господи, тия пари на кой да ги изпратя? И Господ ми каза, младо 78, код Б, Петър Иванов Бел. Плащам ти ги в писмото, 40 лева. Имах 8 по 5 за 8 дена, една седмица. Минаха тия 8 дена, дойде една жена и казва, ти ми даде часовника тук на твоя съсед, той е часовникар, да ми направи часовника и ми го направи и каза, че струва 5 лева, аз не ти ги дах, цяла нощ не мога да спа, 5-5 лева. Един брат дойде и казва, брат Петре, абе цяла нощ не мога да спа, бе. Абе ти ми купи книгата Ку Вадис и тя струва 5 лева. Ти ми каза, че струва 5 лева, ама аз не ти ги платих. И сега идвам да ти донеса 5 лева. Мина и тия 10 лева, дойде сестра ми, наградиха ме 200 лева, ето ти 20 лева. Значи още за 4 дена. И така, Господ се грижи за мен. Но разбрах, че не трябва да се дават оброци. И на вас го казвам, не правете такива оброци, защото дяволът ще направи, а всичко възможно да ви провали. Всичко възможно. Това ще дам за Божието дело, онова ще дам. Не дейте да го говорите. Ако давате левата ръка да не знае какво дава, взима, бъркаш в
с десната и пускаш там къде решаваш и край. И повече не се занимаваш с тия работа. Добре, разбрали ми се истина. Няма да стане. Кажи му да си даде това, което е обещал. Иначе ще му пропадне и бизнес, ще му пропадне всичко и ще почне вика, оле, откъде стана, защо стана? Кажи се. Аз искам да се помолим за Любослав. Да. Ами, Бог да го докосне и него, и майка, и баща, всички. Амин, амин. И да ни кажа примерно какво трябва все пак да направим. Толко години се молиме, нали, слава на Бога, мога така да живеем с него, някакво по-трудно. Майка му и баща му венчани ли са? Ами в църква не. Не. Църква не, от е. Съвета подписани. Ема нема, ние тук говорим, че трябва да се венчаят. Ето тук тива от Добрич, не от Добрич, къде беха, венчали се и настанало мир в дома им. Еми да им предложим да направят. Еми да се венчаят, да отидат да се венчаят. Иначе те живеят в грех. Това е положението. Пред властите да, обаче пред Бога това подпис не важи. Добре, ще им кажем. Аз сега искам да ви протестирам за тръбата, дето ви топли. Да? Нали човек, като изключа парното, той се знае, че ще бъде студено. Да. Той не се надява на тази тръба. Дали аз съм бутуша, дали се спалим с вартенка, дали ще включи малко електрическа печка. Това не ги интересува, а тръба не ми трябва. Както казва, че Русия като минава... Да... Ама не ти трябва, но е минала тая тръба, бе, сестро. Това може... тръбата не ми трябва. Ама какво като не ти трябва? Значи да отрежем. Да. Еми, добре, на мене не ми трябва асфалт. Хайде да махнат асфалта от улица. Ама асфалт не плащаш, а я за тръба... Плащам данък. Тия данъци... Ами данъци? Не ми плаща, аз нямам нужда на село да плащам данък. Смет, защото не правя смет. Аз не правя никакъв блокок на село. Обаче плащам данък смет. Е, добре, нека си да направят така. Е, не могат да направят. Не могат. Да повторя. Ти сега светски работи в нас с черквата. Пак се занимавам. Това е резултат на нашото непокорство и грях. Тук сме да кажем, Господи, грешни сме. Молите, прости да хвати и защитите грехи. Това ти предлагам и спри по толкова. Вижте какво, по целия свят се плащат данъци. И там са много големи, по-големи от данъците в България. Разберете го, това е така и по цял свят. Но там заплатите са много големи и тия, нали, за парно, за други работи, за тех не е проблем да го платят. Но данъците им са много по-големи от нашите. Абе, комшия се топли от моята тръба, а я ще му плача. Абе, твоята тръба не ме занимавай, защото това е проблем. Това не е наша работа. Ама не може ми ние се занимаваме с тия тръби, бе. Да се молиме какво да реши сестра Кристабела. Какво да реши Бог да ѝ открие, да ѝ говори какво да направи. Дали да се съди, дали да се разправя. Дали да дава пари? Обаче, има един стих в Библията, който казва така. Не казвам, че топлофикация и ВИК са нечестивци. Обаче, Библията казва, ако праведен човек се съди с нечестивци и да спечели делото, ще си загуби мира. А ние говорим и за мира, който Господ ни да. Като си загубиш мира, като си загубиш здравето да се бориш и да се разправиш, ако ги имаш парите, плащай и бягай. Кажи сестро там, Джинка, ти играш. Да се молим, да се молим. За кой? Да се молиме. Да се молиме. А, въобще да се молим. Аз реко, че ти предлагаш някоя нужда. Добре. Ами ако имаш... Да поста. Не мога да поста вече. Да помогне да помогне да пости. Ами вижте сега. Искам да ви кажа нещо за поста. Много хора се страхуват да постят, защото си мислят, че ще умрат от глад. Нема да умрете от глад. Организма се настройва така.
ако постите един ден, нали, постите един ден, и след това вечерта се нахлапате така повечко, организма си възстановява абсолютно всички загубени калории. Но ако постите два дни, тогава се настройва организма от възприемане към отделяне. И започна да се стопяват мазнините и нещата се отделят. Два-три, затова трябва да се пости, ако пости три дни или два дни. Нали? И ще видите, че няма да станете по-немощни, а ще станете по-бодри. По-бодри, като постите два дни. Ама страхът е голям. Уточни, моля те, за какъв пост става въпрос? За запален пост говорим. А, за този, да. За другия пост той си е ядене, нали? Аз съм и казвал тук, на велики пости ме канат едно семейство, две сестри, вика ние постиме, всичко е постно и като отидах, като опънали една маса и като е натрупали с баници постни, с кюфтета постни, с кашкавал постен, с какво беше там, бомбони постни и всичко е постно. И е постно. И вика, мама, вие това после му викате ли? Ядене до спукване и пост. Пост е въздържание от ясно. Намаление на яденето. Намаляване на яденето. Добре. Добре, се молим и Господа ти даде сили да постиш, да те освободи от страха, че сакън, ако не се наедеш, ще умреш. Нема да умреш. Нема, тия в освенци как не са умирали. Става само кожа и кости. Останали па някои от тях доживяха до 90 години, които са били в Освенци. Добре, да се молиме, кажи, брате, за от цигарите за това сме. Отделно ще се молиме за теб. За правил съм катастрофа и от страха не мога да се освободя. Страх? Страх, катастрофа. Нещо занимава ли се с окултизъм? Не. Много обича да карам бързо. Тъй да, платено на улица. Ама катастрофира ли? Катастрофирах ли, да. Имаше ли някой ранен, умрял? Не, нямаше никой умрял, само се оплаших много от страха. Много се оплаших. Добре, се молим. Се молим. Нека да внимаваме всички от бързото каране и вижте какво се получава. Да се изправим. А, там една ръка се дига, извинай. И тук една. Сядайте. Вижте сега, после ще ми се сърна те като Русица, че не съм избрал дума. Кажи се. Искам да кажа за страха. Когато бяхме 32 години, една лека кръв ги поставя на правилна диагноза, не само на правилна диагноза, а даже казвах, че при следващо такова повишаване мога да изпадна клинична смърт. И само те не имаме думи, аз така много се оплаших, че 18 години аз не ходих никъде без предложител. Много проблеми. Здраво, това е здраво, тя здраво, мало тяло, но без предложител. Дете взимах, но да е с мене. Стаят с мене неща, но да е с мене. Наречи 3 пъти, за 6, 2, 3 пъти. 100 сеанса хипноза в медицинска академия, по-лошо и по-лошо. Единствено лекарство, което да помогне на хората. Когато тигах се гръпът на богослужение в НДК, имаше евангелизатори от Америка, чух Божие Слово и тези хубави цигански песни. Толкова се му бях докосната в същия момент, после се нови една група за изцеление и за Христение на Святия Дух, когато Бог на ни пожелае. И трябва да ви кажа, как истите ли, след толкова години духовен затвор, или как да го кажа, духовен валидност, аз се върнах сама в къщи. Детето беше в Емитаж, бе надежда. Без предложител, постоянно. Сега сега може да заведа в къщи и като отдах ще се върна в Мама София, а сега върнам на работа в Севера. Не казвам, когато ти си слиша на твоя спите, аз ще отивам сама. Аз съм друго свил по това, което да познах и брата си. И така аз се бих сама, защото ми е като прилича съм сама, много се зарадва, но да мине. И от този ден, аз започнах да ходя на църква, най-напред ето както аз съм, в свободуване на Божини Мите, тук, любим лепо и мирен, не си да обезцепя.
Бойки, кажи, седете. После да не кажете, не съм ви дал думата. Казвай. Искам да прославя Бога, да благодаря, че имам голямо подобрение за, за бъбриците. Бъбриците. Слава на Бога. И благодари ви на Бога. Добре, да се изправим и да се молим. Слава да бъде името Ти, триединни Боже, поклон на Твоето свято име, свята Тройце. Молим Те, Отче святи и праведни, и Творец и Господар на Вселената, бъди милости, погледни на нас през жертвата на Божия Агнец. Ето ни идваме в името и достоинството на Твоя Син, Господ Исус Христос, и Те молиме, прости ни греховете, помилвай ни, Господи, смили се за нас, Господи. Молим Те, изцери ни, Господи, слава Тебе. Молим Те за Твоите рабини Валентина и Цветелина, и цери ги съвършено. Молим Те за Твой раб Мирослав. Господи, дай му мирен и здравословен сън, да спи спокойно. Развържи го, освободи го, Господи, от притеснението. Той се е стресирал явно от този стрес, от това, че неговата тъща си е преминала пред очите му. Ние Те молиме сега да го освободиш и да настане мир в душата му. Молиме Те за Маргарита от Кирифарево, която е притеснена. Нейната къща вече не е за обитаване след наводнението й. Ние Те молиме за нейния дом. Ти да промислиш, тя благодари там, че са й подарили хладилник, печка и други неща, но да промислиш за тях, за живота им, защото са в голямо утеснение. Молим Те за Светла от квартал Левски В. Тя е идвала, ние сме се молили, била и церена, но сега заболяването отново се връща. Милост за Даниил, атакуване от някакъв нечестив дух. Ние Те молиме да го бронираш. Той се изповядал, отрекал се от наследствени грехове. Молим Те да отсечеш всяка наследствена обремененост, Господи, особено от тия сексуални, блудни, прелюбодейни духове. И баща му и майка му са се развели и са тръгнали по тия криви пътеки, и сега той страда. Господи, развържи това момче, то се кае и се отрича от греховете на родителите си. Помилвай го, развържи го и освободи го да бъде напълно развързан. Неговата баба страда, има рак на черния дроб, Диана. Господи, подари спасително покаяние и подготви я, за да получи изцерение. Смири се, Господи, за брат Павел. Ние Ти благодарим, че са подобрили малко отношенията с съпругата му. Тя не искаше да говори, беше се заклела, че до нова година няма да му проговори. Сега му е проговорила. Ние Те молим и съвършено да ги освободиш. Господи, не я да я освободиш от тая амбиция, а и него да не я дразни. Благослови сестра Теодора, промисли да си намери квартира. Молим Те, Господи, за Кристина и за Васил. Господи, подари спасително покаяние на този дом, да бъде очистен този дом, да престане този терор на дявола върху този дом. Господи, отдай правото на сестра Розалия, тя е Божие чадо, и нейният дом да бъде очистен и да бъде спасен, да бъде освободен целият дом. Молим Те за сестра Неджибе, да престанат болките в краката, ръката и гърба й, и благослови внуците, благослови и правнуците. Молим Те за Стойна, която има рак на гърдата, стопи това образование.
Тя обеща, че ще дойде тук на Болина Ливада, тя е далеч в Ямбол. Молимите и за другата Стойна, за сестра Стойна, която е между нас. Молимите за нейния внук, който има проблеми, психически промисли и за него. Милост за Атанас, който е също с психически, а точно той е с психически проблеми. Молимите за сестра Марта, Господи, прости ни, ние осъдихме миналото събрание, че не идва на нашите събрания, но тя разбрахме, че не може да ходи, много е напълняла. Ние те молим да промислиш за Николай и за Марта. Развържи Николай и освободи го, Господи. Милост, Господи, за Мария, на 8 годишно момиченце, което има проблеми и някакво вирусно заболяване. Благослови Елица, 35 годишна жена, която е с психични проблеми и също така има много силни болки в главата. Тя е приела католическата вяра, това е нейно решение. То ти изцеляваш и православни, и католици, и протестанти, и ти не се влияеш от това кой какъв е. Ние те молим и за другите бележки, които беха представени на това място, за синове, за дъщери, за внуци, за наши роднини. Привличай ги към себе си и спасявай ги, Господи, на силите. Милост, милост за родовете ни, Господи, милост и за нашите роднини по плът, роднините на бащите ни, роднините на майките ни, привличай ги към себе си, спасявай ги и царявай ги, моля те също за Лида, за Виктор, изцери ги и помилвай ги, сини да ви досмили се за тях. Слава да бъде нимито ти, алилуя! Молим ти, души святи, сега и вярваме, че ти си на това събрание. Господи на силите, молим те, мили от глава на глава, от сърце на сърце, очисти сърцата ни, очисти умовете ни от всяка сквернота на ума, с която лукавие се опитва да разсипа молитвите ни. Ние те молим и Господи също така, който е за утешение, утеши го, който е за изцерение, изцери го, който е за изобличение, изобличи го. Господи, да бъдем по Твоята защита, защото е по-добре да ни изобличаваш Ти, Господи, както баща изобличава синовете си, отколкото да ни ласкаят човеците. Молим те, Господи, Ти да ни ръководиш, Ти да ни пазиш, да ни помагаш. Молим те за всички тия люди, които споменахме, за Николай и цари коляното му. И, Господи, вразуми го и дай отговор. Ето той е решил да взима заеми и ние те молим, Господи, да го въздържиш от тия заеми, за да не се зароби. Ако има и други такива, както и този човек там, който е дал пък оброк, пази ни от даване на прибързани оброци и след това да се чудим какво да правим. Господи, ние те молим и за брат Мартин. Той е твое чадо с целия си дом. Но ти знаеш къде е той, там където се развихря духа на Антихриста, затова те молим да го бронираш срещу силите на тъмнината, да го водиш със светлината на Божието Слово и със своя дух да го ръководиш и да го употребяваш както на тебе угодно. Защото ние желаем и мечтаеме нашите управници да бъдат християни, вярващи хора, които имат страх от Бога. И така, замени грабителите и пладнешките кръци, разбойници с хора, които имат страх от Бога, които са с чисти ръце, които са с непорочни сърца. Аз вярвам, че Мартин е с непорочно сърце. Той е верен на теб и на семейството си. Господи, помилвай него и дома му, и баща му, и майка му, и жена му, и дъщеря му. Господи, помилвай ги и благославяй ги, слава Тебе. Молим те за Панталей, молим те за Пламен, които не са на нашите събрания, са далеч от тук. Молим те за Димчо, който е някъде по Южна България. Бъди с него. Молим те за Мирослав, който е там в Родопите, в
Благослови него и съпругата му и децата му. Господи, помилвай ни, молим и те, Душе Святи, сега. Със силата на изцерението в Исусовото име, изцерявай и премахвай главоболия. Изцерявай очи, уши, зъби, гърла, изцерявай панкреас, изцерявай стомас и черва, изцерявай бъбреци, изцерявай бели дробове, изцерявай черни дробове, изцерявай коксартрози, изцерявай кости и стави, изцерявай мускули, изцерявай кожни заболявания, изцерявай генитали, изцерявай, Господи, психични и нервни разстройства, развързвай, освобождавай насилваните от дявола, стопявай туморни образования, стопявай ракови образования и изцерявай тия люди, Господи, които са предложили своите нужди. Сега те молим и за тия материални неща, за сестра Кристабела, дали да съди топлофикация или да се откаже и да сключи споразумение. Моля те, ако е волята ти, Душе Святи, отговори според твоята блага воля, внуши на нейното сърце, говори на сън в нощно видение, говори директно, да не сгреши и да не се забърка с съдебни дела и да се занимава цял живот с съдилища. Ние те молиме, Господи, за по-справедливо решаване на този проблем с ВИК, с топловикация, с електрификация. Постоянно има оплаквания, че се вършат грабежи, вършат се и кражби на топловикация, вършат се и кражби на вода. Но защо да страдат невинни хора, защо да плащат излишни средства, Господи, ние те молиме България да настане правда, справедливост, да се плащат водата толкова колкото е, а тие, които прибавят, надписват, разобличи ги, разкри ги, Господи, изобличи ги, слава да бъде името ти, алилуя! Алилуя! Алилуя, слава тебе! Чакаме твоята директна пряка намеса в България, Господи! Смили се над сиромасите, над сираците, над вдовиците. Ето ние от това събрание искаме правото на вдовиците, правото на сираците, правото на сиромасите. Господи, въздай им правото и смамри дявола да се маха от живота на сираци, вдовици, сиромаси. Господи, слава тебе! Благодарим и ти, славим и ти, и те величаеме, Свята Тройце. Молим и ти за Калинка в Балчик. Ето, тя толкова се е зарадвала, че нещата се промениха, но лукавия се връща обратно. Ако нещо са отворили вратичка или врата за лукавия, дай им знание и разбиране да затворят вратата и да бъде изгонен нечестиви от техния дом, да настане мир в техния дом. Господи, милост за уния човеци, които загубиха имуществото си от тия наводнения, помогни им, Господи, да се замислят за смисъла на своя живот, да дойдат до покаяние, да викнат към Тебе и Ти си мощен и силен да промениш живота им, да разрешиш проблемите им. Слава да бъде името Ти, алилуя! Алилуя! Слава да бъде името Ти, Господи, помилвай ни, слава Тебе! Сега Те молим, Господи, за всеки един от нас, за всеки дом, за всеки род от нашите родове. Господи, благослови нашите родини, които не те познават. Привлечи и към себе си да те намерят, да те познаят. Ако има болни наши роднини, молиме те, изцери ги, докосни ги, благослови ги. Спаси душите им и цари телата им, Господи. Слава да бъде на името Ти, алилуя! Алилуя, молим и ти за тая сестра и за всички сестри и братя, които искат да постят, но не могат. Сили им дай да постят. Господи, освободи ги от страха, слава да бъде нимит. Алилуя, слава тебе, Господи. Слава да бъде нимито ти.
Милост за България! Милост за управлението на България! Милост, Господи, за народа ни! Слава да бъде името Ти! Поклон на святото Ти име! Сега искаме всички заедно да Ти се помолим и с молитвата, с която Твоя Син ни е научил, да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, Който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во век и веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородния, Който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, Който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писание. И се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му ще има край. И благодаря Господа, животворящия, Който от Отца изходи, Комуто се поклоняваме и прославяме наравно с Отца и Сина, Който е говорил през пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Панчо, заповедай да се помоли. Айдушът миналия път, аз се. Добре, аз помисля, брат си. Добре. Надаше, аз те моля да я вярвам, че това, което е представено пред тебе, със вера, ти ще погледнеш благосклонно към тези души, които болят на тебе, които чакат твоята намеса и подкрепа в борбата против врагът Сатана. Моля те, Татко, стори милост на всеки, въздай според верата, който си е донесъл грешката пред тебе, за да получи изцеление в Исусовите рани. Благодари ми ти, Татко, аз знам, ти си любящ Баща, ти гледаш благосклонно към всяко едно чадо, което те призовава, което търси твоята милост, което търси твоето благоволение и вечното спасение и упованието, който се налега на тебе, защото ти си казал: елате при мене всички отрудени и обременени и аз ще ви успокоя. Вземете моето иго, защото е благо и съм кротък на сърце.
Благодаря ти, Исусе! Аз знам и вярвам, защото на Тебе уповавам и на Тебе се надевам в живота за подкрепа, да подкрепиш както тези си. Така и мен в тази война духовна, в която воювах всеки ден и всеки час. Аз желая Твоята намеса да дадеш във всеки дом и на всеко едно чадо, което те чуш. Благодаря ти, Исусе, че ми слушаш. Амин. Амин. Може да седнете, ако имате видение, откровение, заповядайте. До микрофона да се чува. Значи, за брат Мартин. Не е за него тази работа. Вярата трябва да бъде придружена с християнски дела. Това чувам, това казвам. Топлификация, водоснабдяване, електро и така нататък. Нечестиви човеци създават нечестиви закони. Точка. Праведни човеки за праведни закони. Така е. Първо за Антоанет, когато ставаше въпрос. Значи виждам, че седи пред един гроб. Само че гроба отгоре представлява един триъгълен покрив на къща. И върху този покрив има един бял кръст. Може би си е заровил къщата в земята. Аз не съм се молил за Антоанет. Кое? Сега не се молих за Антоанет. Ти не се моли, обаче когато говорихте, така ми дойде като видение. Добре. Така за Николай. Виждам го, че пада в една бистра вода и започва да излизат мехурчета от устата му. Дави се един вид. Ами ще се удави там в тия заем. За кого са тия заем? Така, за Калинка. Да. Носи в църквата, иска да раздава от това лено. Ма как ще раздаваме? Той ако има пари да раздава, ще си има заеми и да купува, за да раздава. Който? За Калинка. Калинка от Салчик. Няма мир. Моля ви се тишина, защото това парче не се чува. Не чува. За Калинка въпросът беше, че дявол обикаля като рикаеш лъв и гледа кого да погълна. И последното за дрехите. И ще ме потърсите в ден на напаст и ще ме намерите и аз ще ви успокоя. Какво? Ако, да, ако има друг. За сестра Стойна, с внучка ли там внук. Да. Виждаме един такъв стол, подобен, и тук един букет. Стол, букет, на стола няма ли. За внучката. За внука. За внука. Атанас ли беше? Бенцислав. А, друг ли? Това Атанас също е с такива проблеми. Еми, това не е хубаво. Това видение не е хубаво. Че него го няма. Остават добрите дела. Молете се за него и му говорете директно. Кога да говори, бе, като той не знае какво прави. Не знае точно. И добре, али? Там още нещо да кажа. Значи, откакто ми сложиха радиоуправляеми топломери, сметките ми значително намаляха. В момента изравнителната ми сметка е минус 215 лева. Какво са направили? Това е. Какво са направили, пан? Радиоуправляеми топломери сложиха. А, да си сложим радиоуправляеми. Маляха по-волонно.
Добре, ще изложим и такива. И изравнителната ми сметка е минус 215 лева. Това е. И самите ми сметки, месечните сметки на мареса... Абе, стига с тия сметки. Плана на нечистини човеци, знати. Преса с тия ти кажа, аз ти кажам фактите, пък оттам нататък не защитавам никого. Никого не защитавам. Ама изобщо да не плащаш, значи да фалира Топлофикация. Разбираш ли? Кажи, Бойке, тихо, тихо. Не е свършило богослужението. Не си говорете помежду си. Кажи, Бойке, Бойке има някакво откровение. Слушайте го, за вас може да се отнася. Бойте се лапо напред. Малко вярно тече вода. Но тя тече тук по-слабо, тук по-силно. Намалява, после пак се поувеличи. Това беше... Мисля, че ти се замоли за спасение на Израел, не беше за мир от Израел тогава. За какво точно се моли в този момент, че беше? Стоен. Какво намалява? Да. Чешмата, струята на водата намалява, първо беше и струя. После намалява, после пак се увеличи и така не е постоянна. Водата, струята. Струят, добре. Ами зависи от налягането на водата, за да бъде различна. Значи зависи от това как се молим. Дали се молим така формално, или се молим с повече така жар, с повече желание, с повече вяра. Господ да отговори, кажи пак. За Христабела имах едни думи, че който вярва в Бога, на съд не дохожда и Божият мир остава върху него. Амин. На съд не дохожда, но това означава, че Бог няма да те съди. Това означава. Който вярва в Бога и в Исус и Онзи, който го е пратил, на съд не дохожда, но е преминал от смърт в живот. Вие сте преминали от смърт в живот. Това не е отговор за нея, че тя не трябва да ходи на съд. Не знам, нали, не мога да кажа нищо. Ако ми е дадено нещо, ще ти кажа. Но така да ти кажа сега. Звънял ми е Божидар, той търси пари за майка му да си купи лекарствата. Не мога да кажа, нали, знаете. Много рядко някой е спечелил от съда. Дори да е спечелил едни пари. Добре, да, алилуя! Hallelujah.
сега благодата на Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С родовете ни, Амин. С църквата му на това място, Амин. С църквата Божия в цяла България, Амин. И църквата на Исус в целия свят, Амин. От сега и до века. Амин. Събота, Господна вечеря.